Сини очи. Игра им потръпна. Сините очи бяха характерни за саксите. Какво стана с брошката, която тя ти даде? Да знаех, излагах аз. Брошката е в килията ми, скрита така, че дори Сенсъм да не може да я намери при своите усърдни тършувания. Светецът, когато Господ сигурно ще въздигне по-високо от който и да е друг сред живите и умрелите, не ни разрешава да притежаваме скъпоценности. Всичко, каквото имаме, трябва да го предаваме на съхранение при него. Това е закон. И аз предадох цялото си имущество на Сенсъм, дори Хюел Бейн, но брошката на Синуин задържах, Бог да ми прости. С годините златото се е поизтъркало, но аз все още виждам Синуин, когато нощем изваждам брошката от скривалището и наблюдавам играта на лунната светлина по сложните извивки на преплетените златни нишки. Понякога докосвам брошката с устни. Превърнал съм се в стар глупак. Може би ще дам брошката на Игрейн, защото знам, че тя ще я цени, но ще я задържа още малко, защото за мен тя е като слънчев лъч, прокраднал се в това студено и сиво място. Разбира се, когато Игрейн прочете това, тя ще узнае, че брошката все още съществува, но ако кралицата е толкова добра, колкото си мисля, тя ще ми позволи да задържа този малък спомен за един отминал греховен живот. На мен Гуинивер не ми харесва, каза Игрейн. Тогава нещо съм сбъркал, казах аз. Направил си я много сурова. Замълчах и се заслушах в блеенето на овцете. Тя можеше да бъде и удивително добра, казах аз накрая. Тя знаеше как да накара тъжният да се усмихне, но беше нетърпелива с обикновените хора. Нейната представа за света изключваше всичко сакато, досадно и грозно, а тя искаше да превърне тази представа в действителност, просто като отстрани от погледа си всичко, което не й харесва. Артър също мечтаеше за един друг свят, но неговата мечта предлагаше помощ на недъгавите. Той също искаше да превърне своята мечта в действителност. Той е искал да изгради Камелот, каза Игрейн замечтано. Ние му викахме Домнония, казах аз строго. Ти се опитваш да ме лишиш и от най-малката радост. Дерфел, каза Игрейн сърдито, макар че всъщност никога не съм успявал истински да я разгневя. Искам да бъде Камелот, както го е измислил поетът. Зелена трева, високи кули, изискани дами и войни, които покриват пътя им с цветя. Искам менестрели и смях. Никога ли не е било така? Понякога, казах аз. Макар че не мога да си спомня много покрити с цветя пътеки. Но пък помня как след битка войните куцаха или направо пълзяха и виеха от болка, а след тях се влачеха червата им и оставяха кървава дире в прахта. Престани, каза Игрейн. Защо тогава менестрелите пеят за Камелот? Попитаме тя предизвикателно. Защото поетите винаги са били глупави, казах аз. Защо иначе биха станали поети? Не е Дерфел. Какво беше особеното в Камелот? Кажи ми. Особеното беше, че Артър наложи справедливостта като основен закон в страната. И това ли е всичко? Смръщи вежди Игрейн. Това дете е много повече, отколкото другите владетели само са мечтали да направят. Тя свира мене и промени темата. Беше ли умна Гуинивир? Много, казах аз. Игрейн си играеше с кръста, който носеше на врата си. Разкажи ми за Ланселот. Имай търпение. Кога се появява Мерлин? Скоро. Светият Сенсъм лош ли е с теб напоследък? Светецът е натоварен с грижата за нашите безсмъртни души и прави каквото трябва да се прави. Ама той наистина ли падна на колене с всички тези приказки за мъченичеството преди да венчае Артър и Гуинивир? Да, казах аз и не можах да сдържа усмивката си при този спомен. Игрейн се засмя. Ще помоля Брочвел да направи господаря на мишките истински мъченик, каза тя. След това ти можеш да заемеш мястото му в Диньорак. Какво ще кажеш за това, брат Дерфел? Ще кажа, че бих предпочел да си пише на спокойствие, казах аз строго. А сега за какво ще пишеш? Попитаме тя нетърпеливо. За Арморика. Земята отвъд морето. Красивият Инис, Трипс, крал Бан, Ланселот, Галахат и Мерлин. Мили Боже, какви мъже бяха те, какви дни преживяхме заедно, какви сражения,
и колко мечти разбихме. В Арморика. По-късно, много по-късно, когато поглеждахме назад към онези времена, ние ги наричахме просто лошите години. Но рядко говорехме за тях. Артър мразеше да му припомнят за неговите първи дни в Думнония, когато страстта му към Гуинивер потопи страната в хаос. Неговият годеж със Синуин беше като сложно изработена брошка, която трябваше да придържа ефирна дреха. И когато брошката изчезна, дрехата просто се разпадна. Артър обвиняваше себе си за това и не обичаше да се говори за лошите години. Известно време Тюдрик отказваше да вземе нечия страна. Той обвиняваше Артър за нарушаването на мира и за наказание разреши на Горфидит и на Гундлюс да минават с войските си през Гуент, чието пътища водеха към Думнония. Саксите ни натискаха от изток, ирландците прекосяваха Западното море и ни нападаха от запад. И сякаш тези врагове не ни бяха достатъчни, та принц Кадуи отиска въстана срещу управлението на Артър. Тюдрик се опита да стои на страна от конфликтите, но когато саксите на Айл започнаха да нападат кралството му, той можеше да поиска помощ само от Думнония. Така Тюдрик беше принуден да влезе във войната на страната на Артър. Но преди това копиеносците на Поис и Силурия вече бяха преминали през земята му и бяха завладяли хълмовете на север от Инис Уидрин. И когато Тюдрик обяви, че се присъединява към Думнония, Горфидит и Гундлиус окупираха и Глевум. В онези години аз пораснах. Вече не помнях колко мъже бях убил и колко воински пръстени бях направил. Получих прякора Кадарн, който означаваше могъщият. Дерфел Кадарн, който винаги беше трезв в битка и въртеше мече с ужасна бързина. По едно време Артър ме покани да стана един от неговите конници. Но аз предпочетох да стоя здраво стъпил на земята и си останах копиеносец. Наблюдавах Артър и започнах да разбирам защо беше толкова велик воин. Това не се дължеше само на смелостта му, макар че той наистина беше много смел, а и на хитростта, с която Артър успяваше да изиграе враговете си. Нашите армии се придвижваха с бавен ход, веднъж тръгнали трудно сменяха посоката. Но Артър създаде една малка войска, която научи да се движи бързо. Той повеждаше тези войници на дълги походи, заобикаляше отдалеч фланговете на врага, за да се появи накрая там, където най-малко го очакваха. Обичахме да нападаме призори, когато враговете бяха все още замаяни от нощното пиянство. Или пък увличахме противниците си в лъжливо отстъпление и после се врязвахме в незащитените им флангове. Сраженията продължиха една година, докато накрая изтласкахме войските на Горфидит и на Гундлиус от Глевум и от северна Думнония. Тогава Артър ми повари отряд и аз започнах да раздавам злато на своите хора. 2 години по-късно получих най-голямата награда за един воин. Бях поканен да се присъединя към противниковия лагер. Поканата дойде не от кой да е, а от Лайгисък, командващия охраната на Мордред, който предаде Норуена. Той се осмели да говори с мен в един храм на Митра, където животът му бе в безопасност. Предложи ми цяло състояние, ако мина на служба при Гундлиус като него. Аз отказах. Благодаря на Бога, но аз винаги съм бил верен на Артър. Сеграмор също му беше верен. Именно той ме посвети в култа към Митра. Митра е бог, дошъл в Британия заедно с римляните. Той вероятно е харесал нашия климат, защото все още има власт сред британците. Митра е бог на войниците и никоя жена не може да бъде посветена в неговите мистерии. Аз бях посветен в края на зимата, когато войниците имат много свободно време. Сеграмор ме заведе в една долина, която беше толкова дълбока, че дори в късния следобед тревата все още беше скована от утринната скреж. Спряхме пред една пещера и Сеграмор ми каза да оставя оръжията си и да се съблека гол. Стоях и треперех, докато Сеграмор ми връзваше очите с някакъв дебел плат. След това ми каза, че трябва да се подчинявам на всяка заповед и че ако трепна или проговоря дори веднъж, ще бъда върнат при дрехите ми и при оръжията и ще трябва да си тръгна. Посвещението представлява насилие над разума на мъжа и за да оцелее,
Той трябва да помни едно, да се подчинява. Точно за това войниците харесват Митра. Битката е насилие над разума, това насилие поражда страх, а подчинението е тънката нишка, която те води от хаоса на страха към оцеляването. След време аз самият посветих много мъже в култа към Митра и се запознах с всички номера, но онзи първи път, когато влязох в пещерата, нямах представа какво ме очаква. След като стъпих вътре се Грамор или някой друг, започна да ме върти и върти и ме въртя толкова бързо и толкова силно, че ми се зави свят. След това ми беше заповядано да вървя напред. Даваше ме някакъв пушек, но аз продължавах да вървя по твърда скална пътека, която се спускаше надолу. Един глас ми кресна да спра, друг ми заповяда да се обърна, трети да коленича. Нещо бе напъхано в устата ми и аз се превих от вонята на човешки изпражнения, от която отново ми се зави свят. Яш изплющя нечий глас. Аз за малко да избълвам всичко навън, но изведнъж разбрах, че това, което дъвча, беше просто сушена риба. Изпих някаква отвратителна течност, от която главата ми се замая. Вероятно беше сок от татул, смесен с мандрагора или мухоморка, защото, въпреки че очите ми бяха завързани, аз виждах образите на блестящи същества, които летяха срещу мен с набръчканите си крила и посягаха да късат от плата ми с острите си клюнове. Пламъци докоснаха кожата ми и изгориха космите по краката и ръцете ми. Заповядаха ми отново да тръгна напред, после трябваше пак да спра. Чух шума от струпването на голяма клада и усетих към мен да идва адска горещина. Огънят бучеше, пламъците горяха голата ми кожа и слабините ми и тогава един глас ми заповяда да стъпя в огъня и аз се подчиних. Кракът ми потъна в ледено студена вода и за малко щях да изкръщя от страх, защото помислих, че съм стъпил в разтопен метал. Усетих върха на меч, опрян в слабините ми, натискът на острието се засили и тогава ми заповядаха да пристъпя напред, отново се подчиних и мечът изчезна. Всичко това бяха номера, но билките и гъбите в питието бяха достатъчни, за да превърнат номерата в истински чудеса и докато вървях надолу към горещото, задимено и ехтящо помещение, където щеше да се проведе церемонията по посвещаването, аз се изпълвах с ужас и екзалтация. Когато стигнах додолу, вече бях изпаднал в транс. Заведоха ме до един камък висок, колкото маса. Сложиха нож в дясната ми ръка, а лявата поставиха с дланта надолу върху нечий гол корем. Това под ръката ти е дете, нещастна крастававо жаво, каза един глас и някой насочи дясната ми ръка надолу, докато ножът опря в гърлото на детето. Едно невинно дете, което не е сторило никому зло, каза гласът, дете, което не заслужава да умре, но ти ще го убиеш. Удрей! Детето изпищя, когато забих ножа и почувствах топлата кръв по китката и ръката си. Коремът, който пулсираше под лявата ми ръка, се сгърчи за последен път и се отпусна безжизнено. Наблизо бучеше огън, димът изпълваше ноздрите ми. Накараха ме да коленича и да изпия някаква топла гадна течност, която полепна по гърлото ми и накара стомахът ми да се свие. Едва когато пресуших този рок, пълен с кръв от бик, превръзката бе свалена от очите ми и аз видях, че бях убил младо агне с обръснат корем. Наобиколиха ме приятели и врагове, искаха да ме поздравят, защото вече бях един от служителите на Бога на войниците. Бях станал член на едно тайно общество, което обхващаше целия римски свят и дори излизаше извън неговите граници. Общество от мъже, които бяха доказали в битка не просто, че бяха войници, а истински войни. Да станеш митраист беше голяма чест, защото всеки посветен в култа можеше да забрани посвещаването на друг мъж. Имаше хора, които водеха цели армии, но никога не бяха удостоени с тази чест, други никога не са били повече от обикновени войници, но бяха признати за почетни членове на тайното общество. И аз вече бях един от тези избраници. Донесоха ми дрехите и оръжията, облякох се и тогава чух тайната парола на култа, която ми позволяваше да различавам другарите си в битка.
Ако откриех, че се сражавам с друг митраист, трябваше да го убия бързо и милостиво. А ако такъв човек станеше мой пленник, трябваше да се отнасям към него с уважение. След като завърши официалната част, отидохме в друга голяма пещера, осветена с димящи факли. Там над един голям огън се печеше бик. Беше ми оказана висока чест, тъй като на угощението присъстваха много видни мъже. Повечето новопосветени трябваше да се задоволят с компанията на своите другари по оръжие, но за Дерфел Кадарн в зимната пещера бяха дошли най-могъщите и от двете страни. Там беше Агрикола от Гуент и двама от неговите силурски врагове. Лайгесък и един копиеносец на име Нейзианс, който беше най-добрият боец на Гундлюс. Присъстваха и десетина от войните на Артър. Няколко от моите хора, дори епископ Бедуин, съветникът на Артър, който беше неузнаваем със своя ръждясъл нагръдник, с меча на кръста и с войнишкото на метал. Някога и аз бях воин, обясни ми той. И бях посветен, но кога беше това? Преди 30 години ли? Беше много преди да стана християнин, разбира се. И това махнах аз с ръка към пещерата, където отсечената глава на бика бе забучена на върха на един триножник от копие, за да може кръвта да капе върху пода. Всичко това не противоречи ли на твоята религия? Бедуин вдигна рамене. Разбира се, че противоречи, каза той. Но тези събирания щяха да ми липсват. Той се наведе към мен и сниши гласа си до шепот. Надявам се, че няма да кажеш на епископ Сенсъм, че съм бил тук. Аз се разсмях при мисълта, че някога бих могъл да седна да споделям с гневния Сенсъм, който обикаляше цяла Домнония и бръмчеше като пчела работничка. Той вечно осъждаше своите врагове, а приятели нямаше. Младият Сенсъм, каза Бедуин с пълна уста, а по брадата му капеше кървавия сок от печеното, което ръфаше. Иска да ме измести и аз мисля, че ще успее. Ще успее ли? Викнах аз ужасен. Ами да, толкова силно го желае, каза Бедуин. И толкова усърдно работи. Мили Боже, как работи този човек? Знаеш ли какво? Открих онзи ден. Той не може да чете. Нито дума. А за да бъдеш висш духовник в църквата, трябва да можеш да четеш. И какво прави Сенсъм? Един роб му чете на глас и той научава всичко наизуст. Бедуин мушна лакът в ребрата ми, за да се увери, че съм разбрал каква невероятна памет имаше Сенсъм. Учи всичко наизуст. Псалми, молитви, литургии, писанията на отците, всичко наизуст. Боже мой, тръсна глава Бедуин. Ти не си християнин, нали? Не, трябва да помислиш върху това. Ние може и да не предлагаме много земни удоволствия, но нашият живот след смъртта си струва. Никога не успях да убедя Утър в това, но се надявам, че ще успея с Артър. Аз се огледах. Артър го няма, казах аз, разочарован, че моят господар не принадлежеше към култа. Той беше посветен, каза Бедуин. Но той не вярва в боговете, казах аз, повтаряйки думите на Уейн. Бедуин тръсна глава. Артър вярва? Как може човек да не вярва в Бог или в богове? Да не би Артър да вярва, че ние сами сме се създали? Или че светът се е появил ей така, случайно? Артър не е глупав, Дерфел Кадарн. Артър вярва, но вярва тихо в себе си. Така християните мислят, че той е един от тях, или поне може да стане, а езичниците мислят, че е един от тях, така и едните и другите с желание му служат. И помни, Дерфел, Мерлин обича Артър, а повярвай ми, Мерлин не обича неверниците. Мерлин ми липсва. Мерлин липсва на всички ни, каза Бедуин спокойно. Но неговото отсъствие е и утеха за нас, защото ако Британия беше заплашена от разруха, той щеше да бъде тук и никъде другаде. Мислиш ли, че нямаме нужда от него сега? Попитах аз кисело. Бедуин избърса брадата си с ръкав и отпи от виното. Някои казват, каза той тихо, че щеше да бъде по-добре, ако Артър го нямаше. Че без Артър щеше да има мир, но ако не е Артър, кой ще защитава Мордред? Аз ли? Той се усмихна при тази мисъл. Или Гаринт. Той е добър човек,
Малцина са по-добри от него, но той не е достатъчно умен и не може да взема решения, а освен това и не иска да управлява Думнония. Може да бъде само Артър и никой друг Дерфел. Или по-скоро или Артър, или Горфидит. И тази война не е загубена. Нашите врагове се страхуват от Артър и докато той е жив, Думнония е в безопасност. Не, не мисля, че имаме нужда от Мерлин сега. Друг християнин, който не виждаше противоречие между публично признатата си вяра и тайните ритуали на митраизма, беше предателят Лайгисък. Той ме заговори в края на угощението. Аз се държах студено с него, въпреки че беше член на митрейското общество. Той обаче пренебрегна моята враждебност. Хвана ме за лакътя и ме замъкна в един тъмен ъгъл. Артър ще загуби. Ти знаеш това, нали? Каза той. Не! Лайгисък измъкна парченце месо измежду зъбите си. Във войната ще се включат още хора от Елмет, каза той. Поис, Елмет и Силурия. Преброи той имената на пръсти, обединени срещу Гуент и Думнония. Горфидит ще бъде следващият Пендрагон. Първо ще прогоним саксите от земята на изток от Рате. След това ще дойдем на юг и ще свършим с Думнония. 2 години. Пиенето ти се е качило в главата. Лайгисък, казах му аз. А моят господар с готовност ще плаща на воин като теб. Лайгисък ми предаваше предложение на Гундлиус. Моят господар крал Гундлиус е щедър Дерфел. Много щедър. Кажи на твоя господар, казах аз, че Нимюот Инис Уидрин ще си направи чаша от неговия череп. А аз ще го осигуря. Обърнах се и се отдалечих. През пролета войната отново пламна, макар и в началото да не беше много разрушителна. Артър беше дал злато на Енгъс Мак Ейрем, ирландския крал на Демеция, за да нападне западните краища на Поис и Силурия. Това принуди враговете ни да се изтеглят от северните ни граници. Самият Артър поведе една войска на запад, за да усмири Кадуи, който беше обявил земите на своето племе за независимо кралство. Но докато Артър беше в западна Думнония, саксите на Ел предприеха мощна атака срещу земите на Гаринт. По-късно научихме, че Горфидит беше платил на саксите, така както ние бяхме платили на ирландците. Изглежда поиското злато постигна повече от нашето, защото саксите направо заляха земите ни и принудиха Артър бързо да се върне на изток, оставяйки своя другар от детинство сей да се разправя с татуираните войни на Кадуи. Така в един момент саксите на Аел заплашваха да завладеят Дурокобривис. Войските на Гуент воюваха едновременно срещу Поис и срещу северните сакси, а бунтът на Кадуи, подклаждан от крал Марк от Кърнало, все още не беше потушен. И точно в този момент крал Бан от Бенуик повика Артър в Арморика. Всички знаехме, че крал Бан бе разрешил на Артър да дойде в Думнония само при условие, че ще се върне в Арморика веднага, щом Бенуик има нужда от него. Пратеникът на Бан твърдеше, че сега Бенуик беше в смъртна опасност, затова крал Бан настояваше Артър да изпълни клетвата си и да се върне в Арморика. Новината ни застигна в Дурокобривис. Някога Дурокобривис е бил богат римски град с разкошни бани, мраморна съдебна зала и хубав пазар. Но сега беше бедна гранична крепост, която живееше винаги под заплахата на източните сакси. Сградите отвъд наземния насип около града бяха изгорени от хората на Ел и така си стояха. А вътре в крепостта големите римски сгради се рушаха. Пратеникът на Бан пристигна през нощта. Ние се бяхме събрали в една зала с арки в някогашните римски бани или по-точно онова, което беше останало от тях. Огънят гореше в една яма, издълбана в стария басейн. Пушекът носеше саждите към сводовете на тавана, където вятърът изсмукваше дима през едно малко прозорче. Ние вечеряхме седнали в кръг на студения пот. Артър въведе пратеника на Бан в центъра, където надраска груба карта на Думнония в прахта и след това пръсна червена и бяла мозайка, за да покаже къде бяха нашите врагове и къде приятелите. Навсякъде червените камъчета на Думнония бяха притиснати от белите. През деня бяхме водили сражение и едно копие беше цепнало дясната буза на Артър.
Раната не беше дълбока, но цялата му буза беше покрита с засъхнала кръв. Беше се сражавал без шлем, защото забралото му пречило да вижда добре. Но ако саксът бе забил копието си 2 сантиметра по-нагоре и отстрани, щеше да прониже мозъка на Артър. Както обикновено, Артър беше участвал в битката без коня си, тъй като пазеше тежките си коне за побезнадежни битки. Шестима от неговите конници всеки ден бяха на кон, но повечето скъпи и редки бойни коне Артър държеше навътре в Думнония, където вражите нападения не достигаха. Този ден, след като Артър беше ранен, шестимата ни тежки кавалеристи разпръснаха саксите, убиха техния вожд и изпратиха оцелелите, които побягнаха на изток. Но на Артър му се беше разминало на косъм и ние бяхме много неспокойни. Пратеникът на крал Бан, старейшина на име Блейдик, увеличи още повече нашето безпокойство. Разбираш, каза Артър на Блейдик, защо не мога да дойда, нали? И той посочи към пръснатите бели и червени мозаични къщчета. Клетвата си е клетва, отвърна Блейдик упорито. Ако принцът остави Думнония, намеси се принц Гаринт. Думнония ще падне. Гаринт беше набит и глуповат човек, но за това пък верен и честен. Като племенник на Утър, той можеше да претендира за трона на Думнония, но никога не направи това и винаги беше верен на своя незаконен племенник Артър. По-добре да падне Думнония, отколкото Бенуик, каза Блейдик и се направи, че не чува гневното ръмжене, последвало думите му. Заклех се да защитавам Мордред, напомни Артър. Ти се закле да защитаваш Бенуик, отговори Блейдик и свира мене. Вземи детето със себе си. Трябва да предам на Мордред неговото кралство, настоя Артър. Ако той си тръгне, кралството губи своя крал, губи сърцето си. Мордред ще остане тук. И кой заплашва да му отнеме кралството? Попита гневно Блейдик. Старейшината от Бенуик беше едър мъж, който ми напомняше за Уейн, защото излъчваше същата груба сила. Ти! И Блейдик вдигна с презрение пръста си към Артър. Ако се беше оженил за Синуин, нямаше да има сега война. Ако се беше оженил за Синуин, не само Думнония, но и Гуент и Поис щяха да изпратят подкрепление на моя крал. Мъжете завикаха и извадиха мечове, но Артър ги усмири. Струйка кръв потече от раната на лицето му и се спусна надолу по хладналата му буза. Колко време може да издържи Бенуик? Попита той Блейдик. Блейдик се намръщи. Беше ясно, че точен отговор на този въпрос няма, но старейшината даде на кралството си още 6 месеца или година. Той каза, че франките бяха струпали нови войски на изток от Бенуик и Бан не можеше да се сражава с всички тях. Неговата собствена армия, начело с най-добрия боец на Бенуик, Борс, защитаваше северната граница. А хората, които Артър беше оставил в Арморика, начело със своя братовчет Кълхуч, пазеха южната граница. Артър беше вперил очи в своята карта с мозаичните камъчета. 3 месеца, каза той, и ще дойда. Ако мога, 3 месеца. А до тогава, Блейдик, ще ви изпратя един отряд отбрани войни. Блейдик запротестира, че клетвата заставяше Артър веднага да се върне в Арморика, но Артър беше непреклонен. След 3 месеца или никога, каза той, и Блейдик беше принуден да приеме този компромис. Артър ми направи знак да го последвам в оградение с колони двор, който се намираше точно до залата. Там имаше бъчви, които смърдяха на изпражнение. Но той сякаш не забелязваше вонята. Бог ми е свидетел, Дерфел явно беше много напрегнат. Щом призоваваше Бог за свидетел, при това забелязах, че той се позова само на един Бог като християните. Но веднага се поправи. Боговете знаят, че не искам да те загубя, но трябва да изпратя човек, който не се страхува да разбие стена от щитове. Трябва да изпратя теб за моя господар принц Артър. Започнах аз. Не ме наричай принц, прекъсна ме той гневно. Аз не съм принц. И не дей да спориш с мен. Всички спорят с мен. Всички знаят как трябва да се спечели тази война, само аз не знам. Мелас пищи за помощ, Тюдрик ме вика на север,
се иска още 100 копия, а сега и Бан ме вика. Ако харчеше повече пари за войските си, отколкото за своите поети, нямаше да има нужда от мен. Поети ли? Инис Трипсерай за поетите, каза той с горчивина, спомняйки си за столицата на крал Бан. Поети? Трябват ни копиеносци, не поети. Артър спря и се облегна на една колона. Никога не го бях виждал толкова уморен. Не мога да постигна нищо, каза той, докато не спрем да воюваме. Ако можех само да поговоря с Конеглас, очи в очи, можеше да има някаква надежда. Не и докато Горфидит е жив, казах аз. Не и докато Горфидит е жив, съгласи се той, после замълча. Знаех, че мисли за Синуин и Гуйнивир. През порутения покрив над колонадата проникна лунна светлина и докосна скулестото му лице. Той затвори очи и аз разбрах, че обвинява себе си за тази война. Но стореното сторено. Трябваше да се постигне нов мир, а имаше само един човек, който можеше да наложи този мир в Британия, и това беше самият Артър. Той отвори очи и избърчи нос. Каква е тази миризма? Усети я той най-накрая. Тук избелват тъкани, господарю, обясних аз и посочих към дървените бъчви, пълни с урина и размита птича тор, които се използваха за производството на ценното бяло платно, необходимо за пелерините, които Артър толкова харесваше. При други обстоятелства Артър щеше да се въодушеви от това свидетелство за наличието на производство в западнал град, като Дорокобривис, но в онази нощ той само свира мене и докосна ранената си буза, по която се спускаше нова струйка топла кръв. Още един белек, каза той мрачно. Скоро ще станат колкото твоите, Дерфел. Трябва да носиш шлема, господарю, казах аз. С него не мога да виждам наляво и надясно, каза той, отдели се от колоната и ми махна с ръка да повървим. Слушай сега, Дерфел. В битка франките са също като саксите. Те всички са германци и в бойния стил на франките няма нищо особено. Само дето, освен обичайните оръжия, обичат да носят и къси копия за хвърляне. Така че дръжте главите си наведени при първата им атака, но след това битката е просто между две стени от щитове. Франките се сражават добре, но много пият и обикновено могат да бъдат надхитрени. Затова изпращам теб. Ти си млад, но можеш да мислиш за разлика от повечето ни войници. Те просто вярват, че е достатъчно да се напиеш и да сечеш, но никой не може да спечели по този начин една война. Артър замълча и се опита да скрие прозявката си. Прости ми. Освен това, Дерфел, доколкото познавам Бан, Бенуик изобщо не е в опасност. Кралят е много емоционален и лесно се паникьосва, но ако той загуби Инис Трипс, това ще разбие сърцето му, а аз ще трябва да живея и с тази вина. Кълхуч е добър, на него можеш да се довериш. Борс също е способен, но и опасен, чу се гласът на Сеграмор в тъмното зад бъчвите. Той беше дошъл да бди над сигурността на Артър. Не е честно, каза Артър. Добре, но е опасен, настоя се Грамор със странния си акцент, защото е човек на Ланселот. Артър свира мене. Ланселот наистина може да създава проблеми. Съгласи се той с Сеграмор. Той е наследник на Бан и обича да налага своята воля. Но нима аз не обичам. Артър се усмихна и погледна към мен. Ти можеш да пишеш, нали? Да, господарю, казах аз. Бяхме отминали Сеграмор, който остана в сянката без да изпуска Артър от очи. Котки пробягаха край нас, чу се и трополенето на плъхове, които тичаха към голямата зала с димящите огньове. Аз се опитах да си представя това вонящо място пълно с римляни с бели тоги и запалени лампи, но не можах. Трябва да ми пишеш и да ми разказваш какво става, каза Артър, за да не разчитам на въображението на Бан. Как е твоята жена? Моята жена ли? Стреснах се аз от този въпрос и за момент помислих, че Артър говори за Кана, една сакска рубиня, която ми правеше компания и ме учеше на своя диалект, който се различаваше малко от майчиния ми език. Но след това разбрах, че Артър имаше предвид Люнет.
Отдавна не съм чувал нищо за нея, господарю. А и не питаш, нали? Стрелна ме той с деволит поглед, после въздъхна. Люнет беше с Гуйнивер, която пък беше отишла в далечния град Дурновария, за да живее в стария зимен дворец на Утър. Гуйнивер не искаше да напуска своя нов красив дворец в Линдинис, но Артър беше настоял да отиде по-навътре в страната, за да бъде в безопасност. Сенса ми разправя, че Гуйнивер и всичките й придворни дами почитат Изида, каза Артър. Кого? Попитах аз. Да, усмихна се той. Изида е чужда богиня, Дерфел със свои собствени мистерии, нещо свързано с луната, мисля. Поне така разправя Сенсъм. Струва ми се, че и той не е много наясно, но въпреки това иска да забраня този култ. Казва, че мистериите на Изида са неописуеми, но като го попитам какво представляват, не знае. Или не иска да каже. Ти нищо не си чувал, така ли? Нищо, господарю. Разбира се, каза Артър някак си на сила. Щом Гуйнивер намира утеха в Изида, култът не може да е лош. Безпокоя се за Гуйнивер. Обещах и толкова много, а и давам толкова малко. Искам да върна трона на баща й и сигурно ще му го върнем, но няма да е толкова скоро, колкото си мислехме. Искаш да се изправиш срещу Дюрнач? Попитах аз, ужасен от тази възможност. И той е човек като нас, Дерфел, и може да бъде убит. Някой ден ще му видим сметката. И така, ти отиваш на юг. Не мога да ти дам повече от 60 човека. Бог ми е свидетел, че те няма да са достатъчно, ако Бан наистина е в беда, но все пак ти ги отведи отвъд морето, Дерфел. Там ще служите под командването на Кълхуч. Може би на път за Бенуик ще минете през Дурновария. Ще ми изпратиш ли вест за моята скъпа Гуйнивер? Да, господарю, казах аз. Ще ти дам подарък за нея. Може би огърлицата с скъпоценните камъни, която носеше онзи сакски вожд. Мислиш ли, че ще я хареса? Попита той неспокойно. Всяка жена би я харесала, казах аз. Огърлицата беше сакска изработка, груба и тежка, но все пак хубава. Тя беше направена от скъпоценни камъни и златни плочки, подредени като слънчеви лъчи. Добре, отнеси я в Дурновария от мое име, Дерфел, след това върви и спаси Бенуик. Ако мога, мрачно казах аз. Ако можеш, повтори Артър и тихо добави. За да ми е чиста съвестта. Той ритна с бутуша си парче керамида. То се пръсна на парчета и изплаши една котка, която изви гръб и изсъска срещу нас. Преди 3 години, каза тъжно Артър, всичко изглеждаше толкова лесно. Но тогава се появи Гуйнивер. На следващия ден тръгнах на юг с отряд от 60 души. Да ме шпионираш ли си изпратен? Попита с усмивка Гуйнивер. Не, леди. Скъпият Дерфел, присмя ми се тя. Толкова прилича на моя съпруг. Така ли? Изненадах се аз. Да, Дерфел. Само, че той е много по-умен от теб. Харесва ли ти това място? Махна тя с ръка към двора. Красиво е, казах аз. Вилата в Дурновария, разбира се, беше римска, но преди това беше използвана като зимен дворец на Утър и едва ли е била особено хубава, когато Гуйнивер е пристигнала. Но Гуйнивер вече беше възвърнала до някъде предишното изящество на сградата. Подобно на вилата в Дурокобривис, и тази имаше двор, ограден с колонада, но тук всички керамиди си бяха на мястото, а колоните бяха белосани свар. На стената зад колоните бяха нарисувани елени, всеки увенчан с полумесец, които тичаха един след друг. Еленът беше бащиният символ на Гуйнивер, а тя беше добавила полумесеца, за да създаде свой собствен знак. Всеки елен беше нарисуван в отделна ниша, образувана от арките в стената. Беше много красиво. В откритото пространство между колоните бяха насадени бели рози, а край тях, в облицовани с плочки улей, течеше вода. На специални поставки стояха 2 ловни сокола, покритите им с качулки глави трепнаха, когато минахме покрай тях. Наоколо имаше статуи, всичките на голи мъже и жени, а зад колоните върху плинтове имаше бронзови бюстове, украсени с цветя. Тежката сакска огърлица, която бях донесъл от името на Артър,
сега висеше на врата на един от тези бюстове. Когато й дадох подаръка, Гуинивер си поигра с него няколко секунди. След това се намръщи. Нескопосана работа, нали? Попитаме тя. Принц Артър мисли, че огърлицата е красива, леди и достойна за вас. Скъпият Артър, каза тя нехайно. После избра грозната бронзова глава на един намръщен мъж и постави огърлицата на врата му. Това ще го разкраси малко, каза тя за бронзовия мъж. Нарекла съм го Горфидит. Прилича на Горфидит, не мислиш ли? Да, леди, казах аз. Бюстът наистина напомняше мрачното недоволно лице на Горфидит. Горфидит е животно, каза Гуинивер. Той се опита да ми отнеме девствеността. Така ли? Успях да кажа след първоначалния шок от чутото. Опита и не успя, каза тя твърдо. Беше пиян. Цялата ме олигави. Направо подгизнах от лигите му. Ето тук. И тя мина с ръка по гърдите си, сякаш да се изчисти. Гуинивер беше облечена с бяла ленена рокля, която се спускаше от раменете до петите. Ленът трябва да е бил невероятно скъп, защото беше толкова фин, че ако човек се вгледа, можеше да види формите на голото тяло под тънкия плат. На врата на Гуинивер висеше златно изображение на Елена, увенчан с полумесец. Златните юбици завършваха с красиви капки от кихлибар, а на лявата й ръка имаше златен пръстен с мечката на Артър и любовен кръст. Лиги и лиги, каза тя с пугнуса. Накрая, когато свърши, започна да хленчи, как искал да ме направи своя кралица и как щял да ме направи най-богатата кралица в Британия. Щом си тръгна, отидох при друида и Оруед и го накарах да направи магия срещу нежелан любовник. Не му казах, разбира се, че става въпрос за краля, макар че и да му бях казала, вероятно пак щеше да направи магията, защото и Оруед би направил всичко за една усмивка. Така той направи каквото трябваше и ми го даде. Аз закопах магията, а на баща ми заръчах да каже на Горфидит, че съм заровила магия за смъртта на дъщерята на мъжа, който се беше опитал да ме изнасили. Горфидит веднага разбрал за кого съм говорила и от тогава, понеже безумно обича своята дъщеричка, онази блудкава Синуин започна да ме избягва. Гуинивер се засмя. Мъжете са толкова глупави. Не и принц Артър, казах аз твърдо, като внимавах да не изпускам титлата, на която Гуинивер много държеше. Той пък не разбира нищо от бижута. Каза тя хапливо и след това ме попита дали Артър ме е изпратил да я шпионирам. Вървяхме в кръг под арките зад колоните. Бяхме сами. Ланвал, началникът на охраната, искаше да остави свои хора в двора, но Гуинивер настоя да ни оставят сами. Нека да започнат да ни одумват, засмя се тя, но след това се намръщи. Понякога си мисля, че на Ланвал му е заповядано да ме шпионира. Ланвал просто бди над вашата сигурност, леди, казах аз. Защото от вашата безопасност зависи щастието на принц Артър, а от неговото щастие зависи цяло кралство. Красиво казано, Дерфел. Хареса ми, в гласа и дочух и насмешка. Продължавахме да вървим. Усетих аромат на рози. Под колонадата, която ни скриваше от горещото слънце, имаше съд с вода, в която плуваха листенца от розов цвят. Искаш ли да видиш люнет? Попита ме внезапно Гуинивер. Съмнявам се, че тя иска да ме види. Може и да си прав. Но вие не сте женени, нали? Не, леди, ние така и не се оженихме. Тогава няма значение, нали? Попита тя. Не разбрах кое точно няма значение, но и не попитах. Аз обаче исках да те видя, Дерфел, каза Гуинивер сериозно. Ласкайте ме, леди, казах аз. Ти приказваш все по-красиво и по-красиво. Тя плесна с ръце, после сбърчи нос. Кажи ми, Дерфел, ти миеш ли се понякога? Аз се изчервих. Да, леди. Вонишна кожа, кръв, пот и прах. Това би могло да бъде и много приятен аромат. Но не и днес. Много е горещо. Искаш ли моите придворни дами да те изкъпят? Тук се къпем като римляните, с много пот и търкане. Много е изморително. Нарочно отстъпих на крачка от нея. Ще си намеря някой поток, леди.
но аз наистина исках да те видя, каза тя и отново се приближи до мен, дори ме хвана под ръка. Разкажи ми за Нимю. Нимю? Въпросът ме изненада. Тя наистина ли може да прави магии? Попита Гуиневер сериозно. Принцесата беше висока, колкото мен, и нейното красиво лице беше точно до моето. Близостта на Гуиневер беше завладяваща, разтърсваше сетивата, също като питието на Митра. Червената й коса ухаеше на парфюм, а изумителните й очи бяха очертани с клей, примесен с сажди от лампа, и изглеждаха още по-големи. Може ли да прави магии? Попита Гуиневер отново. Така мисля. Мислиш? Тя отстъпи от мен, разочарована. Само мислиш. Белегът на лявата ми ръка започна да пулсира и аз не знаех какво да кажа. Гуиневер се засмя. Кажи ми истината, Дерфел. Трябва да знам. Тя ме хвана пак под ръка и отново тръгнахме под сянката на сводовете. Онзи ужасен човек, епископ Сенсъм, се опитва да направи всички ни християни. Но аз няма да гледам това с кръстени ръце. Той иска всички да се чувстваме виновни през цялото време. А аз все му повтарям, че не съм виновна за нищо. Но християните стават все по-силни. Те строят нова църква тук. Не, те правят нещо по-лошо. Ела, тя се обърна бързо и плесна с ръце. Дотичаха Роби и Гуиневер им нареди да й донесат пелерината и да доведат кучетата й. Ще ти покажа нещо, Дерфел, и ти ще видиш с очите си какви злини носи на нашето кралство онзи нещастен дребен епископ. Тя сложи на раменете си бледо лилава вълнена пелерина, за да скрие тънката ленена рокля. След това пое каишките на двойка хрътки, които дишаха тежко с езици, изплезени между острите им зъби. Вратите на вилата бяха широко отворени и ние излязохме, последвани от две слугини и четирима от войниците на Ламвал, които бързо се наредиха около нас. Тръгнахме по главната улица на града, която изглеждаше красива с широките си камъни и канавките, отвеждащи дъждовната вода на изток към реката, която течеше край Дурнуария. От двете страни на улицата имаше дюкянчета пълни със стоки, обувки, месо, сол, грънци. Някои къщи се бяха срутили, но повечето бяха поправени. Изглежда присъствието на Мордред и Гуиневер бяха възродили града за нов живот. Имаше и просяци, разбира се, които се мотаеха в краката ни, рискувайки да отнесат някой и друг удар от копията на нашите телохранители, но да грабнат медните монети, разпръсквани от слугините на Гуиневер. Самата Гуиневер вървеше надолу по хълма, без дори да забелязва суматохата, която нейното присъствие предизвикваше. Виждаш ли онази къща? Попита Гуиневер и махна към една красива двуетажна сграда на северната страна на улицата. Това е къщата на Набур, там пърди и повръща нашият малък крал. Гуиневер свира мене. Мордред е много неприятно дете. Куца и никога не престава да крещи. Ето, чуваш ли го? Наистина чух някакво дете да вие, макар че не можех да кажа дали беше Мордред. Или не. А сега ела от тук, заповяда ми тя и се гмурна сред група хора, които стояха край пътя и я зяпаха. Гуиневер се качи върху куп на трошени камъни, които бяха струпани до красивата къща на Набур. Последвах я и видях, че се намираме край някаква строителна площадка или по-скоро край някаква сграда, която наскоро е била съборена. А сега върху руините издигаха нова. Старата сградата очевидно беше римски храм. Тук хората са почитали Меркурий, каза Гуиневер. А сега ще градят светилище на един мъртъв дърводелец. А как може един мъртъв дърводелец да ни даде добра реколта, кажи ми? Последните думи уж бяха отправени към мен, но бяха казани достатъчно високо, за да ги чуят и десетината християни, които работеха долу. Едни редяха камъни, други дялкаха гради за вратите, а трети събаряха старите стени, за да набавят материал за новата сграда. Ако ви трябва бордей за вашия дърводелец, звънна гласът на Гуиневер. Защо просто не използвахте старата сграда? Същото попитах и Сенсъм, но той каза, че всичко трябвало да бъде ново, така че да не се налага на неговите безценни християни да дишат въздуха
използван някога от езичниците. Заради тази безумна идея трябва да рушим старото, което е изящно, и да издигаме отвратителни сгради с неравни стени и без капка изящество. Гуинивир плюв прахта срещу злото. Той каза, че това ще бъде параклис за Мордред. Можеш ли да повярваш? Той е решил да направи от нещастното дете хленчещ християнин и това трябва да стане тук в това отвратително нещо. Скъпа леди, чухме гласа на епископ Сенсъм, който се появи и зад една от новите стени. Сенсъм беше облечен в черна роба, която беше побеляла от прах. Остриганата му глава също беше покрита с прах. Оказвате ни невероятна чест с вашето присъствие, леди, каза той и се поклони на Гуинивир. Аз не ви оказвам чест, червей такъв. Дойдох, за да покажа на Дерфел вашата касапница. Как може да почитате своя бог в такова нещо? И Гуинивир махна с ръка към строежа. Със същия успех може да използвате и някой краварник. Нашият скъп Господ е роден в обор. Лейди, затова аз се радвам, че нашата скромна църква ви напомня такова помещение. Той отново се поклони. Някои от неговите работници се бяха събрали в дъното на новата сграда, където започнаха да пеят една от свещените си песни, за да се предпазят от зловредното присъствие на езичниците. То наистина прилича на краварник, каза Гуинивир сърдито. След това бутна свещеника, мина покрай него по осеяната смазилка земя и тръгна към една дървена колиба, която бе долепена до къщата на Набур, изградена от камък и тухла. Тя освободи кучетата от каишките и ги пусна да потичат на воля. Къде е статуята Сенсъм? Попита тя през рамо и ритна вратата на колибата. Уви, милостива леди, макар че аз се опитах да я запазя за вас, нашият блажен Господ ни заповяда да я претопим. За бедните, нали разбирате, тя се обърна към епископа разярена. Бронз, за какво им е притрябвал бронз на бедните? Ядат ли го? Тя ме погледна. Статуя на Меркурий, Дерфел, висока колкото теб и красиво изработена. Красота. Беше римска, но вече я няма претопена в християнска пещ, защото вие, Гуинивир, бе вперила очи в Сенсъм, а гласът ти беше натежал от ненавист. Не можете да понасяте красивото. Вие се страхувате от красотата. Вие сте като червеите, които разяждат дърветата и нямате представа какво правите. Гуинивир влезе в колибата, където очевидно Сенсъм държеше ценните предмети, намерени сред развалините на храма. Принцесата се върна с една каменна статуетка, която хвърли в ръцете на един от охраната. Не е много, каза тя, но поне е спасено от родение в краварник червей дърводелец. Сенсъм, който продължаваше да се усмихва въпреки всички обиди, ме попита как вървяха сраженията на север. Напредваме бавно, казах аз. Кажи на моя господар принц Артър, че се моля за него. Моли се за неговите врагове, крастава жабо, каза Гуинивир. Тогава може по-бързо да ги победим. Тя погледна към кучетата си, които пикаяха върху стените на новата църква. Миналия месец Кадуи предприе нападение и стигна до Дурновария, каза ми тя. Но благодарение на Бога бяхме пощадени от зла участ, добави епископ Сенсъм набожно. Но не и благодарение на теб, жалък червей, каза Гуинивир. Християните избягаха. Повдигнаха си полите и хукнаха на изток. А ние останахме. Благодарение на боговете Ланвал успя да прогони Кадуи. Тя плю срещу новата църква. След време, каза тя, ще се освободим от враговете и когато това стане, Дерфел, аз ще съборя този краварник и ще построя храм, достоен за някой истински бог. За Изида ли? Попита Сенсъм лукаво. Внимавай, предупреди го Гуинивир, защото моята богиня владее нощта, крастава жабо, и може да грабне душата ти, за да се позабавлява. Макар че за какво ли може да потрябва твоята нещастна душа на някои, само боговете знаят. Да вървим, Дерфел. Гуинивир повика двете си хрътки и ние тръгнахме обратно нагоре по хълма. Принцесата трепереше от гняв. Виждаш ли го какво прави? Събаря старото. Защо? Защото така може да ни налага своите дребни безвкусни суеверия. Защо не остави старите неща на мира?
Ние не се интересуваме от това, че глупаците почитат дърводелец. Тогава него, какво го интересува, кого почитаме ние? Колкото повече богове, толкова по-добре, казвам аз. Защо трябва да обиждаш чуждите богове, за да възхваляваш своя? Това няма никакъв смисъл. Коя е Изида? Попитах аз, когато влязохме през портите на нейната вила. Тя ме стрелна дяволито с очи. Моят скъп съпруг ли се интересува? Да, казах аз. Тя се засмя. Браво, Дърфел! Истината е винаги удивителна. Значи моята богиня е обезпокоила Артър, а? Той се тревожи, казах аз. Защото Сенсъм го безпокои с разни приказки за мистериите на Изида. Гуинивир остави пелерината си да се смъкне на камъните в двора и една слугиня моментално я вдигна. Кажи на Артър, че няма за какво да се безпокои. Той съмнява ли се в моята любов? Той ви обожава, казах аз тактично. И аз него, усмихна ми се тя. Предай му това, Дърфел, добави тя топло. Разбира се, Лейни. И му кажи, че няма защо да се безпокои от култа към Изида. Тя импулсивно ме хвана за ръка. Ела, каза тя, и ме поведе, точно както ме беше повела към новото християнско светилище. Но този път прекусихме двора, прескачайки малките водни канали, и спряхме пред една вратичка в края на сводестата галерия. Тя пусна ръката ми и бутна вратата. Това е светилището на Изида, която толкова тревожи мислите на моя скъп господар. Аз се поколебах. Разрешено ли е да влизат мъже? През деня – да. През нощта – не. Тя се наведе, за да влезе и отмести в страни една дебела вълнена завеса, която висеше точно пред вратата. Последвах я и се озовах в тъмна черна стая. Стой където си, предупреди ме Гуинивир, и аз първо помислих, че се подчинявам на някакъв закон на Изида, но когато очите ми свикнаха с дълбокия мрак, видях, че е трябвало да спра, за да не цопна в басенче с вода, вградено в пода. Единствената светлина, която проникваше в светилището, се процеждаше по край ръба на завесата пред вратата. Но докато стоях и чаках, забелязах някаква сива светлина и в дъното на стаята. След това видях, че Гуинивир сваля една след друга дебели черни завеси, които бяха закрепени към стената с помощта на прътове, окачени на куки. Завесите бяха вълнени и бяха тъкани толкова дебело, че през няколкото катаплат не проникваше никаква светлина. Зад тях имаше капаци. Гуинивир ги отвори широко, нахлулата светлина ме заслепи. Ето ги мистериите, каза тя, застанала в страни от големия сводест прозорец, присмиваше се на страховете на Сенсъм. Но стаята наистина изглеждаше тайнствена, защото беше цялата черна. Подът беше от черен камък, стените и сводестият таван бяха намазани с катран. В средата на черния пот имаше плитък басейн с черна вода, а между басейна и току-що отворения прозорец имаше нисък черен трон, направен от камък. Е, какво мислиш, Дърфел? Попита ме Гуинивир. Не виждам никаква богиня, казах аз, търсейки с поглед статуя на Изида. Тя идва с луната, каза Гуинивир, и аз се опитах да си представя как лунната светлина струи през прозореца, отразява се от водата в басейна и трепти по черните стени. Разкажи ми за Нимю, заповяда ми Гуинивир, и аз ще ти разкажа за Изида. Нимю е жрица при Мерлин, казах аз и гласът ми прокънтя глухо, отразен от боядисаните в черно камъни. Тя изучава неговите тайни. Какви тайни? Тайните на старите богове, леди. Тя се намръщи. Но той как открива тези тайни? Аз мислех, че старите друиди не са оставили нищо написано. На тях им е било забранено да пишат, нали така? Така е, леди, но Мерлин търси оставеното от тях познание навсякъде и във всичко. Гуинивир кимна с глава. Знаех, че сме загубили нещо от старото познание. А Мерлин ще го намери ли? Хубаво! Това може да успокои тази крастава жаба Сенсъм. Тя беше застанала в средата на прозореца и сега гледаше към кремидените и сламените покриви на Дурновария и отвъд южните укрепления и обраслия с трева амфитеатър към високите наземни насипи около Мейдун, които се мържелееха на хоризонта. По синьото небе се кълбяха бели облаци, но аз бях сляп за тази красота,
защото си бях глътнал езика пред една друга гледка. Слънчевата светлина строеше през тънката бяла рокля на Гуиневиър. Така че дамата на моя господар, принцесата на Инис Уиран, сякаш стоеше гола пред мен. В онези кратки мигове, докато кръвта блъскаше в ушите ми, аз изпитах ревност към моя господар. Дали Гуиневиър знаеше какъв предател беше слънцето тогава? Мислех, че не се досеща, но може и да не съм бил прав. Тя стоеше с гръб към мен и внезапно се обърна малко, колкото да ме погледне. Люнет магиосница ли е? Не, лейди, казах аз. Но тя се е учила заедно с Нимил, нали? Не, казах аз. Люнет никога не е била допускана в покоите на Мерлин. Тя не се интересуваше от това. Но ти си бил в покоите на Мерлин? Само два пъти, казах аз. Гърдите й се виждаха през роклята и аз сведох очи към черния басейн. Но той не само отразяваше нейната красота, а и придаваше някакво тайнствено сияние на нейното стройно тяло, което го правеше още по-съблазнително. В настъпилата неловка тишина ми дойде на ум, че Люнет вероятно се е правила на ученичка на Мерлин и без съмнение аз току-що бях изобличил лъжите й. И реших да замажа положението. Може би, казах аз неубедително, Люнет знае повече, отколкото ми е показвала. Гуиневиър свира мене и отново ми обърна гръб. Аз вдигнах очи отново. Все пак мислиш, че не ми е по-умело от Люнет, нали? Попитаме тя. Несравнимо, лейди. На два пъти поисках Нимю да дойде при мен, каза Гуиневиър остро. И тя два пъти ми отказва. Как да я накарам да дойде при мен? Най-добрият начин да накараш Нимю да направи нещо, казах аз, е да й забраниш да го прави. В стаята отново настъпи тишина. Шумът, който идваше отвън, беше достатъчно силен. Улични продавачи викаха, каруци тракаха по камъните, лаяха кучета, наблизо в нечия кухня потропваха грънци и лъжици, но в стаята беше тихо. Ей, там ще построя храм на Изида, каза Гуиневиър, сочейки към укрепленията на Мейдун, които изпълваха хоризонта на юг. Свещено място ли е Мейдун? Много. Добре, каза тя и се обръна отново към мен. Слънцето плъмтеше в червената й коса и галеше гладката кожа под нейната бяла рокля. Не искам да играя детски игри с Нимю, Дерфел. Искам я тук. Трябва ми силна жрица. Имам нужда от някой приятел на старите богове, за да се боря с онзи червей Сенсъм. Имам нужда от Нимю. Дерфел, за това в името на твоята любов към Артър, кажи ми как да я накарам да дойде тук. Ако ми кажеш това, аз ще ти кажа защо почитам Изида. Замълчах, мислейки какво можеше да изкуши Нимю и да я привлече на страната на Гуиневиър. Кажете й, отговорих накрая аз, че, ако тя ви се подчини, Артър ще й даде Гундлиус. Но трябва да бъдете сигурна, че Артър ще изпълни това обещание, добавих аз. Благодаря ти, Дерфил. Усмихна ми се тя и седна в лъскавия каменен трон. Изида е богиня на жената и тронът е нейният символ. На кралският трон може да седи мъж, но Изида определя кой да е този мъж. Затова почитам Изида. В тези думи усетих скрито предателство. На трона на това кралство, лейди, казах аз, повтаряйки думите на Артър. Седи Мордред. Гуиневиър посрещна това с презрителна усмивка. Мордред не може да седи дори на гърнето си. Мордред е сакат. Мордред е едно отвратително дете, което вече надушва властта, както кастрираният шупар надушва разгонена свиня, каза Гуиневиър, а гласът й плющеше, изпълнен с презрение. И от кога тронът преминава от баща на син, Дерфел, никога не е било така в старите времена. Най-добрият от мъжете на племето е взимал властта. Така трябва да бъде и днес, издигна тон принцесата, но после затвори очи, сякаш внезапно съжали за дето беше избухнала. Ти си приятел на моя съпруг, нали? Попита тя след малко, отваряйки отново очи. Вие знаете, че е така, лейди. Тогава ти и аз също сме приятели, Дерфел. Ние сме едно, защото и двамата обичаме Артър. Е, приятелю Дерфел Кадарн, мислиш ли, че Мордред би бил по-добър крал от Артър? Аз се поколебах, защото тя ме подтикваше към измяна.
но едновременно с това ме приканваше да бъда честен и то в едно свято място, затова и казах истината. Не, леди, принц Артър би бил по-добър крал. Добре, усмихна се тя. Тогава кажи на Артър, че няма защо да се страхува от богинята, която почитам, той може само да спечели от това. Кажи му, че в светилището на Изида аз се моля за неговото бъдеще и че нищо от онова, което става в тази стая, не може да му навреди. Ясно ли се изразих? Ще му кажа, леди. Тя прикова поглед в мен и остана така дълго време. Аз стоях по войнишки изпънат, на металото ми докосваше черния пот, Хюел Бейн висеше от едната ми страна, а брадата ми грееше с цвета на слънцето, потънало в нея. Ще спечелим ли тази война? Попита Гуинивир след известно време. Да, леди. Моята увереност я накара да се усмихне. Защо мислиш така? Защото Гуент стои непоклатимо като скала на северния ни фланг, казах аз. Защото саксите воюват помежду си като нас. Следователно, никога няма да се обединят срещу нас. Защото Гундлиус от Силурия изпитва ужас от ново поражение. Защото Кадуи е гол охлюв, когато ще смажем веднага, щом можем да отделим малко време за това. Защото Горфидит знае как да се сражава, но не знае да води войски. И преди всичко, лейди, защото ние имаме принц Артър. Добре, каза тя, и отново застана така, че слънцето да прониква през тънката и ленена рокля. Трябва да вървиш, Дерфел. Видя достатъчно. Аз се изчервих и тя се засмя. И да си намериш поток. Викна тя след мен, когато вече бях минал под завесата пред вратата. Защото вониш като сакс. Аз намерих поток, изкъпах се и поведох хората си на юг към морето. Не обичам морето. То е студено и опасно. Подвижните му сиви хълмове бягат без спир от далечния запад, където слънцето умира всеки ден. Моряците ми казаха, че някъде отвъд безбрежния хоризонт се намирала приказната страна Лионес. Никой не беше виждал тази страна и никой не се беше връщал оттам, но тя се беше превърнала в мечтан рай за бедните моряци. Страна на удоволствията, където няма войни, няма глад и преди всичко няма кораби, които да прекосяват неспокойното сиво море с подгонените от вятъра бели гребени, които се спускат по сиво-зеления наклон на вълните и безмилостно подмятат малките ни дървени лодки. Брегът на Домнония изглеждаше толкова зелен. Нямах представа колко обичах тази страна, докато не я напуснах за първи път. За моите хора бяха необходими 3 кораба. Надолу по реката гребяха роби, а когато излязохме в открито море, моряците вдигнаха парцаливи платна и западният вятър помъкна тромавите кораби през големите вълни. Много от войниците се почувстваха зле. Те бяха млади, повечето бяха по-млади и от мен, защото войната всъщност е момчешка игра, но имаше и някои по-възрастни войни. Моят заместник командир Каван наближаваше 40-те, брадата му беше посивяла, а лицето му беше нашарено от белези. Този мрачен ирландец беше служил на утър и сега не виждаше нищо странно в това, че трябваше да служи под командването на човек 2 пъти по-млад от него. Наричаше ме лорд, сигурно си мислеше, че като съм от хълма, съм наследник на Мерлин или поне, че съм син на великия магиосник от някоя негова сакска рубиня. Мисля, че Артър ми беше дал Каван, за да се опра на него, ако поради младостта си не успея да наложа своя авторитет. Но казано съвсем честно, никога не съм имал проблеми като командир. Казваш на войниците какво трябва да направят, правиш го заедно с тях, наказваш ги, когато се провалят, но иначе ги възнаграждаваш добре и победата отдаваш на тях. Всичките ми копиеносци бяха доброволци и отиваха в Бенуик или защото искаха да служат под мое командване. Или, което е по-вероятно, защото вярваха, че на юг от морето ги очаква по-голяма плячка и повече слава. Пътувахме без жени, без коне и без слуги. Бях върнал свободата на Кана и я бях изпратил в Инис Уидрин, надявайки се, че там Нимю ще се погрижи за нея. Но се съмнявах, че отново ще я видя. Тя щеше много скоро да си намери съпруг,
а аз щях да открия за себе си новата Британия, наречена Бретан, и с очите си да видя приказната красота на Инистрибс. Блейдик, старейшината изпратен от крал Бан, пътуваше с нас. Той недоволстваше, че Артър беше изпратил толкова млад военачалник, но Каван израмжа, че този военачалник беше убил повече мъже от самия Блейдик и тогава Блейдик престана да мърмори срещу възрастта ми. Продължи обаче да се оплаква, че отрядът бил много малък, а франките били гладни за земя, добре въоръжени и многобройни. Блейдик смяташе, че трябваше да сме поне 200 души, защото 60 мъже ще ли да бъдат капка в морето. Първата нощ прекарахме в залива на някакъв остров. Вълните бучаха в открито море, а на брега на залива се бяха събрали и крещяха срещу нас парцаливи мъже, които от време на време пускаха стрели срещу корабите, но разстоянието беше твърде голямо. Капитанът на нашия кораб се страхуваше, че се задава буря и принесе в жертва едно яре, което бе взел на борда точно за тази цел. Той напръска носа на кораба с кръвта на умиращото животно и до сутрината вятърът утихна, но над морето се беше появила гъста мъгла. Никой не би излязъл в открито море в такава мъгла, затова останахме в залива още едно денонощие. На втората сутрин небето се беше изчистило и греблата понесоха корабите на юг. Денят ни се стори много дълъг. Минахме покрай някакви ужасни скали, върху които стърчаха останките на потънали кораби. При вечер надигащият се прилив и топлият ветрец помогнаха на умрените ни гребци и корабите навлязоха в устието на една широка река, където акостирахме. Бяхме посрещнати от едно ято лебеди, което беше добро предзнаменование. Наблизо имаше крепост и брегът на реката бързо се изпълни с въоръжени мъже, готови да се бият с нас. Но Блейдик им обясни, че идваме като приятели. Тогава мъжете ни поздравиха на британски. Залязващото слънце позлатяваше с лъчите си водовъртежите и вълничките на реката. Миришеше на риба, на сол и на хайвер. Край рибарските лодки на брега висяха черни мрежи, окачени на колове, под съдовете със сол тлъмтяха огньове, кучета тичаха напред-назад и лаяха срещу нас, а от близките колиби дотичаха деца да погледат как цапаме в плитката вода, за да стигнем до брега. Първи слязох аз, понесъл своя щит с изобразената върху него мечка на Артър. Но щитът беше обърнат, а когато стигнах до сушата, забих върха на копието си в пясъка и отправих молитва към моя покровител Бог Бел и към Маноидан, Бога на морето. Моля ги някой ден да ме върнат отново при моя господар Артър в благословената Британия. Бях чувал да разправят, че няма по-красив град от Инистрибс, че дори Рим и Йерусалим отстъпвали на Инистрибс по красота. Е, аз не съм виждал Рим и Йерусалим, но видях Инистрибс и си мисля, че това, което говорят за него, може и да е истина. Този град бе пълен с чудеса, той беше най-хубавото място, което някога бях виждал. Беше построен върху стръмен гранитен остров, разположен в широк и плитък залив, който можеше да ври и кипи, вятърът можеше да вие, но в Инистрибс винаги беше спокойно. В летните горещини над залива се носеше омара, но вътре в столицата на Беноик сякаш винаги беше прохладно. Гуинивир би харесала Инистрибс, защото тук се ценеше всичко старо и красиво. Римляните са били в Инистрибс, разбира се, но не бяха изградили крепостна стена около него, само бяха построили две вили на върха. Вилите все още си стояха там. Крал Бан и кралица Илейн ги бяха съединили и бяха издигнали нови постройки с материали, откраднати от римските сгради в околността, колони и пиедестали, мозайки и статуи. В резултат върхът на острова беше увенчан с просторен светъл дворец, където всеки полъх на вятъра издуваше бели ленени завеси. До острова най-добре се стигаше с лодка, но имаше и нещо като понтон, който бе заливан от морето при всеки прилив, а отливът често оставяше върху него опасни подвижни пясъци. Пътеката от дървени трупи беше белязана с върбови пръчки, които приливите винаги отнасяха и само глупак би се опитал да мине оттам, без да наеме някой местен водач,
да го преведе през опасните подвижни пясъци и оттичащи се потоци. При отлив Инис Трипс изникваше от водата и оставаше заобиколен от истинско море от пясък, а при прилив, когато духаше силен западен вятър, градът приличаше на чудовищен кораб, който неустрашимо пореше вълните на непокорното море. На стръмния гранитен склон под двореца имаше по-малки сгради, които се бяха вкопчили в скалата като гнезда на чайки. Тук имаше храмове, магазини, църкви, къщи и всичките изидани с камък. Всичките варосани и украсени с орнаментите и релефите, които не са били необходими за двореца на Бан. Освен това, всички сгради бяха обърнати с лице към покритият с каменни плочи път, който на места преминаваше в стълби, за да преодолее стръмния наклон към кралския дом. На източния край на острова имаше малък кей, където можеха да пристават лодки, но кеят беше удобно пристанище само при неиспокойно време. Всъщност пристанището в малкия залив беше просто лагуна, която се пълнеше от приливите и беше защитена с пясъчен риф. При отлив лагуната оставаше откъсната от морето, а пък когато идваше приливът, вълните ставаха толкова високи, че можеха да отнесат пристаналите лодки, особено при северен вятър. Около подножието на острова навсякъде беше издигната каменна стена, с изключение на местата, където самата гранитна скала беше толкова стръмна, че никой не би могъл да се изкачи. На континента беше много неспокойно. Франките нападаха населението на Бенуик, лееше се кръв, хората се измъчваха от болести и бедност. Но вътре в Инис Трипс на власт бяха познанието, музиката, поезията и красотата. Аз нямах работа в любимата столица на крал Бан. Моята задача беше да защитавам Инис Трипс, като се сражавам на континенталната част на Бенуик, където франките заплашваха да превземат плодородните земи на кралството, които осигуряваха храната на разточителната столица. Блейдик обаче настояваше да се срещна с краля, така че аз бях преведен през понтона, след това минах през градската порта, която беше украсена с издялан в камъка тритон, размахващ тризъбец, а после тръгнах по стръмния път, водещ към разкошния дворец. Моите хора бяха останали на континента и на мен ми се искаше да бяха дошли с мен, за да видят чудесата на града, релефа на портата, стръмните каменни стъпала, издълбани в гранитния остров, спускащи се край храмове и магазини, къщите с балкони, украсени с цветя, статуите и изворите с чиста вода, която се стичаше в красиви мраморни улеи, където всеки можеше да гребне с ведро или да се наведе и да пие. Бях с Блейдик и той израмжа, че градът е погълнал много пари, които трябвало да бъдат похарчени за отбраната на кралството. Но аз бях поразен и си мислех, че това място наистина заслужава да се сражаваш за него. Блейдик ме преведе през последната порта, украсена с тритон, и ние се озовахме в градината пред двореца. Сградата на двореца, обрасла в зеленина, ограждаше двора от три страни, а от другата страна имаше поредица от бели арки, отвъд които се виждаше морската шир. На всяка врата стояха стражи с бели наметала, копията им бяха с полирани дръжки и лъснати остриета. Тия копия не стават за нищо, измърмори Блейдик. С тях не би могъл да победиш и котре, но изглеждат красиви. На вратата на двореца ни посрещна придворен с бяла тога, който ни поведе от стая в стая и всяка беше пълна със скъпоценности. Имаше статуи от алабастър, златни съдове. Една от стаите беше облицована с металически огледала, които ме накараха да ахна, когато видях образа си отразен в една безкрайна далечина. Брадясъл мръсен войник с ръждиво кафяво на метало, който става все по-малък и по-малък, затворен в рамките на огледалата. В съседната стая, която беше боядисана в бяло и ухаеше на цветя, едно момиче свиреше на арфа. Тя беше облечена само в една къса туника и нищо друго. Момичето се усмихна, когато минахме, и продължи да свири. Гърдите й бяха позлатени от лъчите на слънцето, косата й беше къса, а усмивката й ведра. Прилича на публичен дом, прошепна дрезгаво Блейдик. По-добре наистина да беше. Тогава можеше да има някаква полза от него. Облеченият в тога придворен отвори крилата,
и на последната врата с бронзови дръжки и с поклон ни пусна да влезем в една широка стая, която гледаше към искрящото море. Кралю господарю, поклони се той към единствения присъстващ в стаята, старейшината Блейдик и Дерфел, военачалник от Думнония. Един висок слаб мъж с тревожно лице и уредяваща побеляла коса стана иззад масата, на която пишеше нещо върху пергамент. Лек ветрец повдигна пергамента и човекът се засуети, докато постави върху четирите му краища рогове с мастило и змийски камъни, за да не мърда повече. А, Блейдик, каза кралят и тръгна към нас. Виждам, че си се върнал. Хубаво, хубаво. Някои хора никога не се завръщат. Корабите не оцеляват. Трябва да помислим върху това. Ти как мислиш, дали ще е по-добре, ако корабите са по-големи? Или пък ги строим не както трябва? Не съм сигурен, че знаем точно как се правят лодки, макар нашите рибари да се кълнат, че знаят. Но някои от тях също не се завръщат. Проблем. Крал Бан спря насред стаята и почеса темето си, размазвайки мастило по рядката си коса. Няма да мога да го разреша веднага, заяви той накрая и ме погледна. Дривел, така ли? Дерфел, кралю господарю, казах аз и паднах на коляно. Дерфел, каза той удивен. Дерфел, чакай да помисля. Дерфел, ако това име означава нещо, то означава принадлежащ на друид. Ти принадлежиш ли на друид, Дерфел? Аз бях отгледан от Мерлин, господарю. От Мерлин? Наистина ли? Виж ти. Тогава трябва да поговорим. Как е скъпият ми Мерлин? Никой не го е виждал от 5 години, господарю. Значи е невидим. Ха! Винаги съм си мислил, че това може да е един от неговите номера. Много практичен. Трябва да помоля някой от моите мъдреци да проучат този въпрос. О, стани! Не понасям, когато хората коленичат пред мен. Аз не съм бог, поне не мисля, че съм. Когато станах, кралят ме разгледа и сякаш беше разочарован. Приличаш на Франк, каза той объркан. Аз съм Думнонец, кралю господарю, казах аз гордо. Сигурен съм, че си Думнонец, и то какъв, Боже мой. Дошъл си да ми кажеш, че Артър идва, нали? Попита той настойчиво. Не, господарю, казах аз. Артър е обсаден от много врагове. Той се сражава на живот и смърт за нашето кралство и за това изпрати мен и всички мъже, които можахме да отделим. А аз трябва да му пиша и да му кажа, дали тук са необходими повече войници. Необходими са, разбира се, че са необходими, каза Бан с най-свирепия тон, на който беше способен пискливият му глас. Боже мой, дали са необходими? Значи ти доведе всички мъже, които можахте да отделите, и колко точно са тези мъже, моля? 60, господарю. Крал Бан се строполи в някакъв дървен стол, инкрустиран със слонова кост. 60. Аз се надявах на 300. Надявах се да дойде и самият Артър. Ти изглеждаш много млад за военачалник, каза той със съмнение в гласа. След това изведнъж светна. Правилно ли чух? Ти каза, че можеш да пишеш, нали? Да, господарю. И да четеш, продължи той нетърпеливо. Да, господарю. Виждаш ли, Блейдик? Викна кралят с триумфиращ глас и скочи от стола. Някои войни могат да четат и да пишат. Това не ги прави по-малко мъжествени. Не ги принизява до нищожния статус на писарите, жените, кралете или поетите, както мислиш ти. Ха! Грамотен войн. А по някаква щастлива случайност не пишеш ли стихове? Попитаме той. Не, господарю. Колко тъжно. Ние сме една общност от поети. Ние сме членове на едно братство. Ние се наричаме Фили и наша строга повелителка е поезията. Може да се каже, че това е нашата тайна задача. Може би и ти ще се вдъхновиш. Ела с мен, мой учен Дерфел. Забравил отсъствието на Артър, Бан бързо прекоси стаята и махна с ръка да го последвам. Минахме през още няколко големи врати, една малка стая, където свиреше друга полугола арфистка, красива като първата, и накрая влязохме в голяма библиотека. До тогава не бях виждал истинска библиотека.
Крал Бан с удоволствие ми показваше стаята и наблюдаваше удивлението ми. А аз зяпнах и нищо чудно. Стаята беше пълна с ръкописи. Свитък до свитък, всеки завързан с панделка и поставен в отделна кутия. А кутиите, наредени една над друга с отворите напред, приличаха на килийки на пчелна пита. Имаше стотици такива килийки, всяка със своя свитък и всяка грижливо надписана. «Какви езици знаеш, Дерфил?» – попита ме Бан. «Сакски и британски, господарю». А въздъхна той разочарован. «Само груби езици. Аз владея латински, гръцки, британски, разбира се, и малко арабски. Отец Селуин, ей там, говори 10 пъти повече езици, нали така, Селуин?» Кралят говореше на единствения човек в библиотеката. Един стар свещеник с бяла брада, с грозна гърбица и черномонашеско расо с качулка. Свещеникът вдигна ръка да потвърди, но не вдигна поглед от струпаните на масата му свитъци. За момент си помислих, че свещеникът има пухкав шал под качулката си. Но после видях, че това беше една сива котка, която повдигна глава, погледна ме, прозя се и пак заспа. Крал Бан не обърна внимание на грубостта на свещеника, а ме поведе покрай рафтовете с кутиите и заразказва за съкровищата, които беше събрал. «Това, което имам тук», каза той гордо, «е всичко, което е останало от римляните и всичко, което ми изпращат различни приятели. Някои от ръкописите са много стари, за да могат да се ползват и ние ги преписваме. Сега да видим какво е това». А да, една от 12-те драми на Аристофан. Аз ги имам всичките, разбира се. Тази се казва «Вавилонците». Комедия на гръцки, млади човече. И изобщо не е смешна. Излая свещеникът от своята маса. И изключително забавна, каза крал Бан, без да се засяга от грубостта на свещеника, явно беше свикнал с това. Може би филите трябва да построят театър и да изиграят тази комедия, добави той. А ето това ще ти хареса. Хораци и поетичното изкуство. Сам съм я преписвал. Нищо чудно, че не може да се чете, намеси се отец Селуин. Карам всички фили да изучават максимите на Хораци, каза ми кралят. Те за това са такива ужасни поети. Вметна свещеникът, но все още без да вдига поглед от своите свитъци. А, Тертулиан, каза кралят, като измъкна друг свитък и издуха праха от пергамента. Копие на неговата апологетика. Боклук, каза Селуин. Само дето сте изхабили скъпото мастило. Самото красноречие, ентусиазирано рече Бан. Аз не съм християнин, Дерфел, но някои християнски писания са изпълнени с чувство за морал. Няма такова нещо, каза свещеникът. А това е творба, която вече познавате, каза кралят и измъкна нов свитък. Размишления на Марк Аврелий. Това, скъпи ми Дерфел, е неповторим наръчник за начина, по който един мъж трябва да изживее живота си. Баналности на лош гръцки, написани от един римски глиган, израмжа свещеникът. Това е, може би, най-великата книга, която някога е била написана. Каза кралят замечтано, постави Марк Аврелий на мястото му и извади друг ръкопис. А това е нещо много любопитно наистина. Големият трактат на Аристарх от Самос. Сигурно го знаеш. Не, господарю, признах аз. Е, не всеки би искал да го прочете, кимна тъжно кралят. Но в него има нещо забавно. Аристарх твърди, че Земята се върти около Слънцето, а не Слънцето около Земята. Бан демонстрира тази представа, обърната с главата надолу, с странни въртеливи движения на ръцете си. Схванал е всичко наопаки, разбираш ли? На мен пък ми звучи разумно, каза Селуин, който продължаваше да гледа в пергаментите пред себе си. А, силиите лик? Кралят посочи цяла група от килийки, пълни със свитъци. Скъпият силиите лик? Аз имам всичките 18 тома от неговата история на Втората пуническа война. Какво богатство! Втората фукническа война. Изкикоти се свещеникът. Това е моята библиотека, каза Бан гордо. Славата на Инис Трипс. Тя и нашите поети. Съжалявам, че те обезпокоихме, отче. Може ли скакалец да обезпокои Камила? Попита отец Селуин. Но ние вече бяхме излезли.
последвах краля отново през стаята с полуголата арфистка и след това се върнахме там, където ни чакаше Бледик. Отец Село им прави изследване, посветено на размаха на ангелските криле, заяви гордо Бан. Може би трябва да го попитам за невидимото съществуване. Той сякаш знае всичко. Е, сега разбираш ли, Дерфел, защо е толкова важно Инис Трипс да не попадне в чужди ръце? На това малко място, скъпи ми приятелю, е складирана мъдростта на нашия свят, събрана от руините на този свят и пазена от добри ръце. Чудя се какво ли е това Камила? Ти знаеш ли какво е Камила, Блейдик? Някакъв вид въглища, господарю. Ковачите го използват, за да правят стомана. Така ли? Колко интересно. Но въглищата не могат да бъдат обезпокоени от скакалец, нали? Колко объркващо. Трябва да попитам отец Селуин, когато е в настроение да отговаря. А сега, млади човече, знам, че си дошъл да спасяваш моето кралство и съм сигурен, че нямаш търпение да се заемеш с тази работа, но първо трябва да останеш за вечеря. Тук са и синовете ми. И двамата са войни. На времето се надявах, че ще посветят живота си на поезията и на науката, но времената искат войници, нали? Все пак, скъпият ми Ланселот, като мен високо оцени филите, така че има надежда за нашето бъдеще. Кралят замълча, сбръчка нос и вежливо ми се усмихна. Първо искаш да се изкъпеш, нали? Искам ли? Да, каза Бан решително. Лианур ще те заведе в стаята ти, ще ти приготви банята и ще ти намери подходящи дрехи. Той плесна с ръце и първата арфистка се появи на вратата. Изглежда тя беше Лианур. Бях в дворец край морето, пълен със светлина и красота, с музика и поезия и с хора, които сякаш бяха от друга епоха и от друг свят. Но тогава срещнах Ланселот. Ти си почти дете, каза ми Ланселот. Така е, господарю, отвърнах аз. Ядях рак, задушен в разтопен масло. Артър ни обижда, като ни праща едно дете, продължи Ланселот. Не е така, господарю, казах, а по брадата ми течеше масло. Да не би да твърдиш, че аз лъжа, попита принц Ланселот, престолонаследникът на Бенуик. Аз се усмихнах. Твърдя, че грешите, лорд принц. 60 мъже, озъби се той. Това ли е всичко, което Артър може да изпрати? Да, господарю. 60 души, водени от едно дете, каза Ланселот презрително. Той беше само една или две години по-голям от мен, но на лицето му беше изписано такова отекчение от живота, че изглеждаше много по-остар. Той беше изключително красив, висок и добре сложен, с тясно лице и тъмни очи. Така както очите на Гуинивир поразяваха със своята женственост, така очите на Ланселот поразяваха с липсата на всякаква мъжественост. В надменния вид на Ланселот имаше нещо, което смущаваше, нещо, което ме караше, когато гледам Ланселот, да си мисля за змия. Той имаше черна коса, която се спускаше на големи балсамирани кадрици, в които имаше забодени златни гребени. Брадата и мустаците му бяха старателно подстригани и намазани до блясък, а от него се носеше миризма на лавандула. Той беше най-красивият мъж, който някога бях виждал и което е по-лошо. Ланселот знаеше това. Изпитах неприязан към него от момента, в който го видях. Ние се срещнахме в залата за угощение на крал Бан, която беше по-различна от всички други зали, които бяха виждал до тогава. Тази беше с мраморни колони, бели пердета, през които се виждаше морето. Стените бяха гладко измазани и изписани с образи на богове, богини и приказни животни. Покрай стените на това великолепно помещение се бяха наредили слуги и стражи. Светлината идваше от безброй малки бронзови съдинки с намаслени фитили и десетки дебели свещи, поставени върху дългата маса, покрита с бяла покривка. Наслаждавах се на храната и се дразнех от компанията. Отец Селуин също беше тук и аз с удоволствие щях да поговоря с него, ако можех. Но той дразнеше един от тримата поети на другия край на масата, а аз бях далеч от него. Кралица Илейн, която седеше до своя съпруг, защитаваше поетите от хъпливите забележки на Селуин.
а това изглеждаше много по-забавно от неприятния разговор с принц Ланселот. Артър наистина ни обижда, повтори Ланселот. Съжалявам, че мислите така, господарю, отвърнах аз. Ти никога ли не се опитваш да оборваш чуждото мнение, дете? Попитаме той. Аз го погледнах в очите. Мисля, че е неразумно двама войни да спорят в зала за угощение, лорд принц. Значи си едно плахо дете, озъби ми се той. Аз въздъхнах и снижих гласа си. Вие наистина ли искате да има спор, лорд принц? Попитах аз, търпението ми вече се изчерпваше. Защото ако е така, наречете ме още веднъж дете и ще ви откъсна главата, усмихнах се аз. Дете, каза Ланселот, погледнах го още веднъж озадачен, чудейки се дали играе някаква игра, която не можех да разбера. Но ако беше така, играта прекалено загрубя. 10 пъти черния меч, казах аз. Какво? Той се намръщи, явно не знаеше паролата на митраистите, което означаваше, че Ланселот не беше от братството. Ти полудяли? Попита той и след кратка пауза добави. Ти май си не само плахо, но и лудо дете. Ударих го. Трябваше да се сдържа, но недоволството и гневът ми надделяха над разума. Замахнах с лакът и разбих носа му, разцепих устната му. Той политна назад и столът се прекатури. Ланселот се просна на пода и се опита да ме удари с падналия стол, но аз бях твърде близо, за да замахне добре и ударът излезе слаб. Аз ритнах стола настрани, изправих Ланселот на крака и го блъснах срещу една колона, където притиснах главата му към камъка и подпрях коляното си в неговите слабини. Той трепна. Майка му пищеше, а крал Бан и неговите поетични гости седяха зяпнали. Един нервен войник от охраната допря върха на копието си в гърлото ми. Махни го, казах му аз. Или си мъртъв. Той свали копието. Какво съм аз, лорд принц? Обърнах се аз към Ланселот. Дете, каза той. Притиснах гърлото му с ръка и почти го задуших. Опита се да се бори, но безуспешно. Какво съм аз, господарю? Попитах аз пак. Дете, изхърка той. Нечия ръка докосна рамото ми. Обърнах се и видях един рус мъж на моя възраст, който ми се усмихваше. Бях го видял на другия край на масата и бях предположил, че е поет, но бях сгрешил. Отдавна ми се иска да направя това, което правиш в момента, каза младият мъж. Но ако искаш да накараш брат ми да спре да те обижда, трябва да го убиеш. Тогава семейната чест ще ме задължи да те убия, а аз не съм сигурен, че искам това. Махнах ръката си от гърлото на Ланселот. Няколко секунди той остана облегнат на колоната, като се опитваше да възстанови дишането си, след това тръсна глава, заплюма и се върна на масата. Носът му кървеше, устната му се подуваше, а грижливо намаслената му коса висеше в тъжен безпорядък. Боят изглежда развесели брата на Ланселот. Казвам се Галахад, каза той, и се радвам да се запозная с Дерфел Кадарн. Аз му благодарих, след това с нежелание прекусих залата и коленичих пред стола на крал Бан. За обидата нанесена на вашия дом, кралю господарю, моля за извинение и очаквам вашето наказание. Наказание ли? Каза Бан изненадано. Не бъди глупав, това е просто от виното. Прекалили сте с виното. Трябва да разреждаме виното си, както са правили римляните, нали отец Селуин? Ама че е смешно нещо, отговори старият свещеник. Никакво наказание, Дерфел, каза Бан. И моля те стани, но понасям да ме почитат така. И с какво толкова си ни обидил? Просто си искал да бъдеш убедителен в спора и какво лошо има в това? Аз обичам споровете, нали така, отец Селуин? Вечеря без спор е като ден без поезия, а и моят син Ланселот е много сприхав. Той има сърце на воин и душа на поет, а тази смес, страхувам се, се възпламенява невероятно лесно. Остани и аж. Бан беше много великодушен монарх, но аз забелязах, че неговата кралица Елейн никак не беше доволна от решението му. Косата на Елейн беше посивяла, но лицето й беше гладко в него, имаше грация и спокойствие, които много отиваха на строгата красота на Инистрипс.
Точно в този момент обаче кралицата бе смръщила вежди срещу мен с явно недоволство. Всички войни на Думнония ли са толкова невъзпитани? Попита тя кисело. Вие да не искате войните да приличат на придворни. Намеси се безцеремонно Селуин. Бихте ли изпратили вашите скъпи поети да избиват франки? Не като им рецитират свои стихове, разбира се, макар че като си помислиш, това може да се окаже доста добро оръжие. Той погледна злобно към кралицата и тримата поети потрепериха. По някакъв начин Селуин се беше промъкнал Финис. Трипс, въпреки забраната срещу грозните неща. Сега без монашеското си расо, той изглеждаше невероятно грозен. Върху едното му око имаше плесенясала превръзка, устата му беше изкривена в кисела гримаса, на темето му имаше тонзура, а под наравната черта висеше изтъняла коса. Брадата му беше мръсна, а под нея се подаваше груб дървен кръст, който висеше на хлътналите му гърди, а тялото му беше приведено и изкривено, невероятно деформирано от огромната гърбица. Сивата котка, която спеше на врата му в библиотеката, сега се беше свила в скута му и ядеше парченца от раци. «Ела да седнеш до мен», каза Галахад, «и не се притеснявай». «Не мога да не се притеснявам», казах аз. Това беше моя грешка. Трябваше да се сдържа. «Моят брат», продължи разговора Галахад, когато столовете бяха пренаредени, за да мога да седна до него. Или по-точно моят полубрат изпитва удоволствие да дразни хората. Така се забавлява. Повечето хора обаче не смеят да му се противопоставят, защото той е престолонаследникът, а това означава, че един ден ще разполага с власт върху живота и смъртта. Но ти направи точно това, което трябваше. Точно обратното. Няма да споря. Но тази вечер аз ще те заведа до брега. Тази вечер попитах изненадан. Моят брат не приема лесно пораженията, каза Галахад тихо. Какво ще кажеш за един нож в ребрата, докато спиш? Ако бях на твое място, Дерфел Кадарн, щях да отида при хората си на брега и да спя сред тях в безопасност. Погледнах към другия край на масата, където кралицата утешаваше красивия Ланселот и попиваше кръвта по лицето му, скърпана влажнена във вино. Полубрат ли? Попитах аз Галахад. Аз съм роден от любовница на краля, а не от неговата съпруга, обясни ми тихо Галахад. Но татко беше добър с мен, тъй като настоя да ме наричат с титлата принц. Крал Бан спореше с отец Селуин по някакъв неясен въпрос от християнската теология. Бан говореше с ентусиазъм, но вежливо, а Селуин ръсеше обида след обида и двамата много се забавляваха. Баща ти ми каза, че вие двамата с Ланселот сте войни, казах аз на Галахад. И двамата ли? Засмя се Галахад. Брат ми плаща на поети и мене стрели да го възхваляват като най-големия воин в Арморика, но аз още не съм го виждал, застанал в стената от щитове. А аз трябва да се сражавам, за да запазя неговото наследство, казах аз кисело. Кралството е загубено, каза Галахад нехайно. Татко похарчи парите си за строежи и ръкописи, а не за войници. Освен това, тук в Финис, Трипс, ние сме твърде далеч от поданиците и те по-скоро биха отишли в Бруслиант, отколкото да ни помогнат. Франките побеждават навсякъде. Твоята задача, Дерфел, е да останеш жив и да се върнеш жив и здрав вкъщи. Тази откровеност ме накара да погледна Галахад с нов интерес. Неговото лице беше по-кръгло и по-меко от лицето на брат му и по-открито. Такова лице човек би се радвал да види от дясната си страна в стената от щитове. Дясната страна на войника се пази от щита на съседа. Затова си струва да си в добри отношения с този човек. А аз чувствах инстинктивно, че би ми било лесно да харесам човек като Галахад. Нима искаш да кажеш, че не трябва да се бием с франките? Попитах го аз тихо. Казвам, че борбата е загубена, но знам, че си дал клетва на Артър да се биеш, а и всеки миг, в който Инис Трипс продължава да съществува, е светъл миг в един тъмен свят. Опитвам се да убедя татко да изпрати библиотеката си в Британия, но мисля, че той по-скоро би извадил сърцето си. Сигурен съм обаче, че когато настъпи моментът, той все пак ще я изпрати. А сега Галахад стана и бутна назад,
по златения си стол. Ние с теб трябва да тръгваме. Преди филите да започнат да рецитират, добави тихо той. Освен, разбира се, ако не си падаш по безкрайните стихове, възславящи лунната светлина над тръстиките. Аз се изправих и почуках по масата с един от специалните ножове за рязане на храна, които крал Бан бе осигурил за гостите си. Тези гости сега предпазливо погледнаха към мен. Трябва да поднеса извиненията си, казах аз, специално на моя господар Ланселот. Такъв велик воин като него заслужаваше. По-добра компания за вечеря. А сега, простете ми, трябва да отида да спя. Ланселот не отговори. Крал Бан се усмихна, кралица Илейн гледаше с отвращение, а Галахад побърза да ме отведе при дрехите и оръжията ми, а след това се спуснахме към осветение с факли Кей, където ни чакаше лодка. Галахад, който все още беше облечен с тога, носеше някакъв чувал, който метна на малката палуба на лодката. Чувалът издрънча. «Какво е това?» – попитах аз. «Оръжието ми и моята ризница», – каза той. Отвърза лодката и скочи в нея. «Идвам с теб». Лодката се отдели от брега, понесена от вятъра, издул тъмното и платно. Носът пореше водата и вълните с нежна ласка изпращаха бягащата лодка. Галахът си свали тогата и я хвърли на лодкаря. След това започна да си облича войнишките дрехи, докато аз гледах назад към двореца. Той сякаш висеше в небето като кораб, който плува сред облаците или като звезда, спуснала се до земята. Дворец на мечтите, убежище, където управляваха справедлив крал и красива кралица, където пееха поети и старци, можеха да изучават въпроса за размаха на английските криле. Инис Трипс беше толкова красив, напълно съвършен в своята красота. И напълно обречен, ако ние не успеехме да го спасим. Сражавахме се 2 години. 2 години срещу противник, който ни превъзхождаше във всичко. 2 години величие и безчестие. 2 години кланета и пирове. Години на победи и поражения, на счупени мечове и струшени щитове. И през всичките тези месеци, и във всичките горещи битки, в които смели мъже умираха, задавени в собствената си кръв, а обикновени войници вършеха невероятни дори за самите тях подвизи, аз нито веднъж не видях Ланселот. Въпреки това, поетите го наричаха герой на Беноик, най-съвършения воин, боец над бойците. Поетите разправяха, че защитата на Беноик е в ръцете на Ланселот, не в моите, не в ръцете на Галахад или Кълхуч, а на Ланселот. А Ланселот по цял ден лежеше в леглото и молеше майка си да му носи вино и мед. Е, не през целия ден. Понякога Ланселот също се сражаваше, но винаги на миля от мястото на битката, така че да може първи да се върне в Инис Трипс и да оповести победата. Той знаеше как да си разкъса на металото, да изтъпи меча си, да разроши намазнената си коса и дори да нарани лицето си и в такъв вид да се домъкне вкъщи като герой. Тогава неговата майка нареждаше на поетите да съчинят нова песен, която търговци и моряци разнасяха из цяла Британия. Така че накрая дори в далечната страна Регет, на север от Елмет, вярваха, че Ланселот е новият Артър. Саксите се страхуваха от него, а Артър му изпрати в дар бродиран колан за меч с богато украсена семайл тока. «Мислиш ли, че животът трябва да бъде справедлив?» попитаме Кълхуч, когато наскърбен му казах за подарък. «Не е, господарю», казах аз. «Тогава нека Ланселот да не те разстройва», каза той. Кълхуч беше командирът на кавалерията, останала в Арморика, след като Артър се беше върнал в Британия. Кълхуч беше и братовчет на Артър, но изобщо не приличаше на моя господар. Кълхуч беше нисък, космат скандалджия с дълги ръце, който не искаше нищо друго от живота, освен много врагове, пиене и жени. Артър го беше оставил начело на 30 мъже с 30 коня. Но всички коне бяха измрели, а половината от хората си бяха тръгнали, така че Кълхуч се сражаваше като копиеносец. Аз присъединих моите хора към неговите и минах под негово командване. Той с нетърпение очакваше войната в Беноик да свърши, за да се върне отново при Артър
и да се бие редом с него. Кълхуч обожаваше Артър. Ние водехме странна война. По времето на Артър франките били все още на няколко мили на изток, където земята е равнинна и няма гори. Идеално място за тежката кавалерия. Но сега врагът вече беше навлязал дълбоко в горите, покрили възвишенията в централната част на Бенуик. Крал Бан, подобно на Тюдрик от Гуент, беше заложил главно на укрепителните съоръжения. Но докато в Гуент можеше да се строят масивни крепости и високи стени, в Бенуик горите и хълмовете предлагаха на враговете множество пътеки, които минаваха покрай крепостите, кацнали по върховете на възвишенията и пазени от обезверените войски на Бан. Нашата задача беше да вдъхнем нова надежда на тези войски, като използваме тактиката на Артър с бързите походи и изненадващите атаки. Гористите хълмове сякаш бяха правени за такива битки и нашите хора бяха несравними. Малко са удоволствията, които могат да се сравнят с радостта от сражението. Последвало една добре направена засада, когато врагът е заставен да сведе оръжие. По дългото острие на Хюел Бейн се появиха нови белези. Франките се страхуваха от нас. Наричаха ни горски вълци, а ние приехме обидата с гордост и превърнахме вълка в свой символ. Започнахме да носим сиви вълчи опашки на шлемовете си. Виехме, за да ги плашим, държахме ги будни нощ след нощ, вървяхме дебнешком след тях по цели дни и ги издебвахме в засада точно, когато най-малко ни очакваха. Въпреки всичко франките бяха много, а ние малко и месец след месец редиците ни уредяваха. Галахад се сражаваше заедно с нас. Той беше силен боец, но беше и учен, който се беше ровил в библиотеката на баща си и можеше по цяла нощ да говори за стари богове, нови религии, странни държави и велики мъже. Спомням си, една нощ лагерувахме в разрушена вила сред руините на селище, което само седмица преди това беше благоденстващ град със своя тепавица, гранчарска работилница и мандра. Но франките бяха минали оттам и сега всичко беше порутено и пропито с кръв, стените на вилата бяха съборени, а изворът в двора беше отровен от труповете на жени и деца. Бяхме оставили часовой в гората. Затова си позволихме да запалим огън и да изпечем два заека и едно яре. Пиехме вода, а се правехме, че пием вино. Фалернско, каза Галахът замечтано, вдигнал глинената си чаша към звездите, сякаш беше златна бутилка. Какво е това? Попита Кълхуч. Това, скъпи ми Кълхуч, е вино, изключително приятно вино, което са пили римляните. Никога не съм обичал вино, каза Кълхуч, след това се прозина широко. Това е женско питие. Сега ще пием сакско пиво. Пия за вас. След няколко минути той заспа. На Галахад не му се спеше. Огънят вече едва мъждукаше, но звездите ярко светеха. Една от тях падна и остави бяла следа в небето. Галахад се прекръсти. Той беше християнин и вярваше, че падащата звезда е демон, изгонен от рая. Някога е бил на земята, каза той. Кой? Попитах аз. Раят. Галахад полегна назад в тревата и сложи ръце под главата си. Красивият рай. Искаш да кажеш Инистрипс? Не, не е Дерфел. Искам да кажа, че когато Бог сътворил човека, той дал на хората райска градина, в която да живеем, и на мен ми се струва, че още от тогава ние сме започнали да губим този рай малко по малко. И скоро, мисля си, ще го загубим напълно. Спуска се мрак. Той замълча за малко. После се изправи и седна, сякаш неговите мисли му бяха влели нова енергия. Само помисли. Преди по-малко от 100 години на тази земя е царял мир. Хората строели големи къщи. Сега не можем да строим като тях. Знам, че баща ми е изградил хубав дворец, но той представлява само събрани и слепени счупени парчета от стари палати. Ние не можем да строим като римляните. Не можем да строим нито толкова високо, нито толкова красиво. Не можем да правим пътища, не можем да правим канали, не можем да правим акведукти. Римляните са строили цели градове, продължи Галахад, градове, които са били толкова големи, че за да стигнеш от единия край на града до другия можеш цяла сутрин да вървиш,
и през цялото време ще стъпваш върху подредени, равни камъни. В онези времена човек можел със седмици да върви и пак щял да бъде на римска земя, да се подчинява на римските закони и да чува езика на римляните. А виж сега тази земя, махна Галахад с ръка към нощната тъма. Само мрак. И той се разпростира, Дерфел. Мракът пълзи и поглъща Армурика. Бенуик ще изчезне, а след това Брослиант, а след Брослиант – Британия. Вече няма да има закони, няма да има книги, музика, правосъдие, само отвратителни мъже около димящи огньове, които мислят само кого да убият на следващия ден. Не и докато Артър е жив, казах аз упорито. Един човек срещу мрака, попита Галахад скептично. Твоят Христос не е ли бил сам срещу мрака? Попитах аз. Галахад се замисли за миг, загледан в огъня, който хвърляше трепкащи сенки върху силното му лице. Христос, каза той накрая, е бил нашият последен шанс. Той ни е казал да се обичаме помежду си, да правим добро, да помагаме на бедните, да даваме храна на гладните, дрехи на голите. Затова хората го убили. Галахад се обърна и ме погледна. Аз мисля, че Христос е знаел какво ще стане и затова ни е обещал, че ако живеем като Него, ще отидем с Него в рая. Не на земята, Дерфел, а в рая. Там горе, посочи Той към звездите, защото е знаел, че с земята е свършено. Ние изживяваме нейните последни дни. Дори Твоите богове бягат от нас. Нали така ми каза ти? Че Твоят Мерлин обикаля из непознати страни да търси път към старите богове. Но за какво биха ни послужили тези пътища? Твоята религия отдавна е умряла, още когато римляните са опустошили Нис Мон и всичко, което ви е останало, са само несвързани части от познание. Твоите богове са си отишли. Не, казах аз, мислейки за Нимю, която чувстваше присъствието на боговете, макар че лично за мен боговете винаги са били нещо далечно и неясно. За мен Бел беше като Мерлин, само че много далечен и неописуемо огромен и много по-таинствен. Струваше ми се, че Бел живее в далечния север, а Маноидан някъде на запад, където тътенът на вълните не спираше. Старите богове са си отишли, настоя Галахад. Изоставиха ни, защото не сме достойни. Артър е достоен, казах аз упорито, ти също. Той завъртя глава. Аз съм толкова отвратителен грешник, Дърфел, че сърцето ми се свива от страх. Каза го толкова искрено, че аз се разсмях. Глупости, казах аз. Аз убивам, изпитвам страст, завиждам. Той беше искрено нещастен, но Галахад, също като Артър, беше от хората, които непрекъснато надничаха в душата си и усещаха неугасващия й порив. А при такива хора, бях забелязал, щастието никога не траеше дълго. Ти убиваш само хора, които иначе биха убили теб, казах му аз. И Бог да ми е на помощ, защото това ми доставя удоволствие, прекръсти се той. Добре, казах аз. А какво е грешното на страста? Страста надвива разума. Но ти си разумен, напомних му аз. Но аз изпитвам страст, Дерфел. О, каква страст! Има едно момиче в Инистрипс, една от арфистките на баща ми. Галахад поклати глава обезкуражен. Но ти контролираш своята страст, казах аз. Следователно, трябва да се гордееш с това. Аз се гордея с това, но гордостта също е грях. Поклатих глава. Спорът с Галахад беше безнадежден. А завистта? Минах аз на третия от неговите грехове. На кого завиждаш? На Ланселот. На Ланселот ли? Учудих се аз. Защото той е престолонаследникът, а аз не. Защото той взима всичко, което иска, когато поиска, и не изглежда да съжалява за това. Онази арфистка, например. Той просто я взе. Тя пищи и съпротивлява се. Но никой не смее да го спре, защото той е Ланселот. И ти ли не посмя? Аз бих го убил, но бях далеч от града. Баща ти не го ли спря? Баща ми е бил при книгите си. Сигурно си е мислял, че гларуси пищят в морето или че двама от неговите фили се карат за някоя метафора. Аз плюх в огъня. Ланселот е червей, казах аз. Не е настоя Галахад. Той си е Ланселот.
Получава каквото иска и прекарва дните си в заговори за постигането на онова, което иска. Той може да бъде много чаровен, много благовиден. Той би могъл дори да бъде велик крал. Невъзможно, казах аз твърдо. Не, наистина. Ако той иска властта и я получи, това може би ще засити апетитите му. Той иска да бъде харесван. Много странно се опитва да го постигне, казах аз, защото си спомних как Ланселот ме дразнеше на масата на баща си. Той веднага разбра, че ти никога няма да го харесаш и затова те предизвика. Така създавайки си враг в твое лице, той може да си обясни защо ти не го харесваш. Но с хора, които не го заплашват, той може да бъде много мил. Той може да бъде велик крал. Той е слаб, казах аз презрително. Галахад се засмя. Силният Дерфел. Сигурният Дерфел. Ти сигурно мислиш, че всички други са слаби. Не, казах аз. Но мисля, че всички сме изморени, а утре ще трябва да убиваме франки, така че аз заспивам. На следващия ден наистина се наложи да убиваме франки. След това си починахме в една от планинските крепости на Бан, превързахме раните си, наострихме очуканите мечове и отново се върнахме в горите. Но седмица след седмица, месец след месец, ние се сражавахме все по-близо и по-близо до Инистриипс. Крал Бан помоли своя съсед, краля на Бруслиант, Будик да му изпрати помощ. Но Будик укрепваше защитата на собствените си граници и не искаше да се лишава от хора в името на една вече загубена кауза. Освен това, саксите му създаваха много грижи. Макар и рядко новини пристигаха и от Британия. Често вестите бяха неясни, но все пак разбрахме, че нови сакски орди се опитваха да колонизират земите навътре в острова и оказваха силен натиск върху границите на Думнония. Горфидит, който беше такава заплаха преди да напусна Британия, напоследък бил покротък, благодарение на ужасната епидемия, развихрила се в страната му. Пътници ни разказаха, че самият Горфидит бил болен и мнозина мислели, че той няма да изкара годината. Същата болест убила и годеника на Синуин, някакъв принц от Регет. Аз дори не знаех, че тя се беше сгодила отново, но когато чух, че мъртвият принц няма да се ожени за поиската звезда, признавам, изпитах егоистично удоволствие. Нищо не се чуваше за Гуинивер, нито за Нимю, нито за Мерлин. Кралството на Бан се разпадаше. Предишната година нямаше кой да прибере реколтата и в онази зима ние се бяхме събрали в една крепост в южния край на кралството, където се хранехме селеново месо, корени, дребни плодове и диви птици. Ние продължавахме от време на време да нападаме териториите на франките, но сега бяхме по-скоро като оси, които се опитваха да ожилят до смърт някой бик, защото франките бяха навсякъде. Техните брадви звънтяха из потъналите в сняг гори, където франките прочистваха дърветата за новите си стопанства, а новоиздигнатите им огради от прясно разцепени стволове блестяха, огряни от бледото зимно слънце. В ранната пролет трябваше да отстъпим пред една армия от франкски войни. Те дойдоха със своите тъпани, които непрестанно кантяха, и със своите щандарти, направени от волски рога, издигнати на прътове. Пред нас беше изградена стена от щитове, в която участваха повече от 200 души, а ние бяхме само 50 и никога нямаше да успеем да я разбием. Затова трябваше да отстъпим. Кълхучи и Галахад, застанали от двете ми страни, също смятаха така. Тръгнахме назад. Франките започнаха да ни се подиграват и хвърлиха по нас леките си копия. В кралство Беноик не останаха хора. Повечето бяха отишли в кралство Бруслиант, което им обещаваше земя срещу военна служба. Старите римски селища запустяха, а нивите около тях се покриха с бурени. Ние, домнонците, уморени и обесърчени, вървяхме на север, където щяхме да защитаваме последната крепост на крал Бан, самия Инистриипс. Островният град беше пълен с бежанци. Във всяка къща спяха по 20 души. Плачеха деца, семейства се караха. Рибарски лодки откарваха някои бегълци на запад към Бруслиант или на север към Британия. Но лодките никога не достигаха и когато франкските войски се появиха на брега срещу острова,
Бан нареди лодките, които бяха останали, да не напускат неудобното малко пристанище на Инистрипс. Той искаше тези лодки да бъдат на разположение, за да могат да снабдяват гарнизона с храни, когато обсадата започне. Но моряците са упорито племе и когато им беше заповядано да останат, мнозина от тях вдигнаха котви и отплаваха на север с празни лодки. В пристанището на Инистрипс останаха само няколко лодки. Ланселот беше назначен за главнокомандващ в града и когато вървеше из улиците, жените го поздравяваха с викове на надежда и упование. Гражданите вярваха, че сега всичко щеше да бъде наред, защото командването беше поверено в ръцете на най-великия войн. Ланселот приемаше хвалебствията с елегантен жест и държеше речи, в които обещаваше да направи нов понтон към Инистрипс, за който щеше да използва само франкски черепи. Принцът наистина изглеждаше като герой. Носеше плочеста ризница. Всяка плочка беше покрита с ослепително бял емайл, който отразяваше блясъка на пролетното слънце. Ланселот твърдеше, че ризницата е принадлежала на античния герой Агамемнон. Обаче Галахад ме увери, че това е римска ризница. Ботушите на Ланселот бяха направени от червена кожа. На металото му беше тъмно-синьо. А на хълбука му в ножницата, закачена на бродирания колан, подарен от Артър, висеше неговият меч Танладуир. Шлемът на Ланселот беше черен, а върхът му беше украсен с разперените криле на морски орел. Ланселот свика военен съвет в стаята до библиотеката на Бан. Имаше отлив и морето се беше оттеглило от пясъчните брегове на залива, където няколко вражи групи се опитваха да намерят безопасен път към града. Галахът беше забучил лъжливи върбови колчета навсякъде из залива, които водеха или към подвижните пясъци, или към твърда земя, която обаче при прилив щеше първа да бъде откъсната от сушата. Обърнал гръб към франките, Ланселот изложи своята стратегия. От едната му страна седеше неговият баща, а от другата майка му, като и двамата поклащаха глава в знак на съгласие с мъдростите на своя син. Ланселот обяви, че защитата на Инистрипс е много лесна. Единственото, което трябваше да направим, е да пазим крепостните стени. Нищо повече. Франките имаха малко лодки, не можеха да летят, така че трябваше да стигнат до Инистрипс по суша. Това обаче те можеха да направят само по време на отлив и едва след като открият безопасния път. Ако успееха да стигнат до града, франките ще ли да бъдат толкова уморени, че никога нямало да могат да изкатерят каменните стени? Докато пазим стените, каза Ланселот, ние сме в безопасност. Лодките ще ни снабдяват с провизии. Инистрипс никога няма да падне. Така е, така е, каза крал Бан, разведрен от оптимизма на своя син. Колко храна имаме, израмжа Кълхуч. Ланселот го погледна със съжаление. Морето е пълно с риба, каза той. Онези бляскави неща с перки и опашки, лорд Кълхуч, които се ядат. Не знаех, каза Кълхуч сериозно. Бях твърде зает, трябваше да убивам франки. Чу се потиснат смях сред войните, повикани да присъстват на съвета. Десетина от тях се бяха сражавали на континента като нас, но останалите бяха приближени на принц Ланселот и наскоро бяха повишени в чин. Братовчедът на Ланселот, Борс, беше най-добрият, боец на Бенуик и командващ дворцовата охрана. Той поне бе видял няколко сражения и имаше славата на добър воин, макар че сега, както беше опънал дългите си крака, облечен в римска униформа и с черната коса, старателно намазана с масло и зализана назад, той изглеждаше изтощен. Колко копия имаме, попитах аз. До този момент Ланселот изобщо не ми обръщаше внимание. Сигурен съм, че той не беше забравил нашата среща от преди 2 години, но въпреки това се усмихна, когато ми отговори. Имаме 420 въоръжени мъже и всеки от тях има копие. Сега можеш ли да си отговориш на въпроса? Аз му върнах вежливата усмивка. Копията се чупят, господарю, а и онези, които защитават крепостните стени, хвърлят копията си по враговете. Когато 420 мъже хвърлят копията си, какво ще хвърлят след това?
поети, измърмори Кълхуч, за щастие достатъчно тихо, за да не може Бан да го чуе. Има копия, каза Ланселот безгрижно. Освен това ще използваме копията, които франките ще хвърлят срещу нас. Поети, ти казвам, рече Кълхуч. Казахте ли нещо, лорд Кълхуч? Попита Ланселот. Оригнах се, господарю. Но след като вече се радвам на щедрото ви внимание, имаме ли стрелци? Да. Много ли? 10. Боговете да са ни на помощ, каза Кълхуч и се свлече от стола. Той мразеше столовете. След това Илейн взе думата, за да ни напомни, че на острова имаше жени, деца, тук бяха и най-великите поети на света. Безопасността на филите е във ваши ръце, каза ни тя. И вие знаете какво ще им се случи, ако не успеете за защитите града. Аз сритнах Кълхуч, защото той бе готов отново да измърмори нещо. Бан стана и вдигна ръка по посока на своята библиотека. Там вътре има 7843 свитъка, каза той тържествено. Съкровище от натрупаното през. Вековете човешко познание и ако градът падне, това ще бъде и краят на цивилизацията. След това кралят ни разказа една древна приказка за герой, който трябвало да влезе в някакъв лабиринт, за да убие страшно чудовище. Пътят си той отбелязвал с вълнена нишка, която щяла да му помогне на връщане да намери пътя към светлината. Моята библиотека е точно такава нишка, поясни накрая Бан смисъла на своя дълъг разказ. Ако я изгубим, господа, завинаги ще останем в мрака. Затова, умолявам ви, сражавайте се. Кралят замълча за миг и се усмихна. Освен това, повикал съм помощ. Изпратил съм писма в Бруслиант и в Думнония и мисля, че не е далеч денят, в който на хоризонта ще се появят платната на приятелските кораби. А Артър е дал клетва да ни помага, нали помните? Артър е прекалено заед с саксите. Намеси се Кълхуч. Клетвата си е клетва, каза Бан. Галахад попита, дали има планове самите ние да осъществяваме нападение над лагерите на франките на сушата. Бихме могли лесно да се придвижваме с лодки, каза той, които да акостират на изток или на запад от техните позиции. Но Ланселот отхвърли тази идея. Ако напуснем стените, каза той, ще загинем. Толкова е просто. И никакви атаки, каза Кълхуч с отвращение. Ако напуснем стените, повтори Ланселот. Загиваме. Заповедите, които трябва да изпълнявате, са прости. Стойте зад стените. Ланселот заяви, че най-добрите войни на Бенуик, стотина ветерани, които се бяха сражавали на континента, ще пазят главната порта. Ние, 50-те оцелели домнонци, трябваше да защитаваме западните стени, а останалата част от острова бе поверена на градското опълчение, към което се бяха присъединили бегълци от континента. Самият Ланселот и войните от дворцовата стража с техните бели на метала щяха да останат в резерв, който щеше да наблюдава развоя на събитията от двореца и да се притичва на помощ там, където беше най-необходимо. Със същия успех може да повикаме и фейте на помощ, израмжа до ухото ми Кълхуч. Пак ли се оригнахте, лорд Кълхуч? Попита Ланселот. От рибата ще да е господарю, с която се храня, отговори Кълхуч. Крал Бан ни покани да разгледаме неговата библиотека, преди да си тръгнем. Може би искаше сами да се уверим какво богатство трябваше да защитаваме. Повечето от мъжете, присъствали на военния съвет, влязоха, ахнаха пред скритите в кутиите свитъци и отидаха да зяпат голите гърди на арфистката, която свиреше в предверието на библиотеката. Галахад и аз се задържахме по-дълго сред книгите, където гърбавият отец Селуин все още седеше приведен над своята маса и се опитваше да накара своята сива котка да не си играе с перото му. Още ли работите по въпроса за размаха на ангелските криле? Попитах го аз. Все някой трябва да го направи, каза той и се обърна да ме погледне с единственото си око. Кой си ти? Дерфел, отче, от Домнония. Запознахме се преди 2 години. Изненадан съм, че още сте тук. Твоята изненада не ме интересува, Дерфел от Думнония. Впрочем, не съм стоял през цялото време тук. Ходих до Рим.
мръсно място. Мислех, че вандалите са го поразчистили, но градът все още е пълен със свещеници и техните пухкави момченца, така че отново се върнах тук. Арфистките на Банс са много по-хубави от римските катамити. Отец Селуин ме погледна враждебно. Загрижен ли си за моята безопасност, Дерфел от Думнония? Не можах да кажа не, макар че точно това ми се искаше. Работата ми е да защитавам живота на хората. Казах аз доста превзето, включително и вашия, отче. Тогава поверявам живота си в твоите ръце, Дерфел от Думнония, каза той, обърна грозното си лице отново към масата и бутна котката по-надалеч от парото. Животът ми зависи от твоята съвест, Дерфел от Думнония, а сега можеш да вървиш да се биеш и да ме оставиш да свърша нещо полезно. Опитах се да разбера нещо за Рим от свещеника, но той махна с ръка, сякаш пъдеше досадна муха. Напуснах двореца и отидох в складовите помещения при западната стена, които щяха да бъдат наш дом до края на обсадата. Галахад, който вече се смяташе за почетен думнонец, беше също с нас. Двамата с него се опитахме да преброим франките, които се оттегляха пред настъпващия прилив, след като напразно бяха търсили пътя през пясъците. Менестрелите, които пеят за обсадата на Инис Трипс, разказват, че враговете били повече от песъчинките в залива. Те не бяха толкова много, но все пак бяха страшна сила. Всички франкски войски в Западна Галия се бяха обединили, за да завладеят Инис Трипс, перлата на Арморика. Говореше се, че Осторовът е пълен със съкровищата на падналата Римска империя. Според изчисленията на Галахът срещу нас имаше 3000 франки, а аз мислех, че са около 2000. Ланселот ни уверяваше, че са 10 000. Но както и да ги брояхме, те бяха ужасно много. Първите атаки донесоха на франките само нещастие. Те намериха път през пясъка и нападнаха главната порта, но бяха отблъснати и оставиха много убити. На следващия ден те атакуваха нашата част от стената, отново без успех. Но този път те останаха твърде дълго и голяма част от войската им бе откъсната от сушата от придошлата вода. Някои се опитаха да прецапат до континента и бяха удавени от прилива, други останаха на пясъчната ивица под нашите стени, която все повече се стесняваше. Тези франки бяха избити от наши копиеносци начело с Блейдик, старейшината, който ни беше довел в Бенуик и който сега беше водач на ветераните на кралството. Излизането на Блейдик извън градските порти беше пряко нарушение на заповедта на Ланселот да стоим зад стените на града. Но убитите франки бяха много и Ланселот си даде вид, че сам е дал нареждане за атаката, а по-късно, след смъртта на Блейдик, той дори започна да твърди, че лично е предвождал набега извън крепостните стени. Филите съчиниха песен, в която разказваха как Ланселот задръстил залива с мъртви франки. Но истината беше, че Ланселот си стоя в двореца, докато Блейдик въртеше меча. След това дни наред вълните полюшваха телата на франкските войни край острова, а гларусите имаха богата трапеза. Тогава франките започнаха да строят надежден понтон. Те отрязаха стотици дървета и ги наредиха върху пясъка. Накараха робите си да донесат скални отломъци и да ги поставят върху трупите. Но приливите в широкия залив на Инис Трипс идваха с голяма сила. Понякога приливната вълна стигаше до 40 стъпки височина. Морето разбиваше новия понтон всеки път, когато прииждаше, и оставяше пръснати из залива трупи, когато се оттеляше. Но всеки път франките донасяха нови дървета и нови камъни, за да закърпят понтона. Те бяха пленили и превърнали в роби хиляди хора и не ги беше грижа колко от тях щяха да умрат по време на строежа на новия път. Понтонът напредваше все повече, а нашите провизии ставаха все по-малко. Нашите лодки продължаваха да ходят за риба, а понякога носеха зърно от бруслянт, но франките също се здобиха с лодки и след като плениха две от нашите рибарски лодки и изкормиха заловените рибари, другите не искаха вече да излизат в морето. Поетите на върха на хълма, които се разхождаха важно с копията си,
разчитаха за прехраната си на богатите складове на двореца, но ние, войните, ровехме по скалите за рачета, ядяхме миди или пък задушени плъхове, които ловяхме в нашия склад, пълен с кожи, сол и пирони. Но ние не умирахме от глад. Имахме върбови капани за риба, които залагахме под скалите, и почти винаги имаше по някоя и друга рибка в тях. Въпреки че при отлив франките изпращаха отреди да разрушават капаните ни. При прилив франкските лодки сновяха около острова и вадеха капаните, заложени по-далеч от крайбрежието на града. Заливът беше сравнително плитък и франките лесно откриваха върбовите кошове и ги изпочупваха със своите копия. Една от тези лодки при завръщането си към сушата заседна в плитчина. И когато приливът се оттегли, тя остана да стърчи сред пясъците на четвърт миля от града. Кълхуч ни поведе в атака срещу екипажа на франкската лодка. Използвахме рибарски мрежи, за да се спуснем надолу по стените. Бяхме 30 души, а онези в лодката – 12. Като ни видяха да приближаваме, франките избягаха. В изоставената лодка намерихме един варел с осолена риба и два изсъхнали хляба. Взехме храната и щастливи се върнахме в крепостта. При следващия прилив докарахме и лодката до града и здраво я завързахме за брега в подножието на нашата част от стената. Ланселот видя как нарушавахме неговите заповеди, но не ни наказа, макар че все пак кралица Илейн изпрати човек да ни попита какви продукти сме донесли от заловената лодка. Ние им изпратихме малко солена риба и без съмнение този наш дар е бил прият като обида. Ланселот ни обвини, че сме взели лодката, за да можем да избягаме от Инис, Трипс, и ни заповяда да я закараме в малкото пристанище на острова. В отговор аз се изкачих до двореца и поисках от Ланселот да се извини, задето ме беше нарекал страхливец или да се бие с мен. Принцът и неговите поети обаче се бяха залостили в двореца и аз напразно призовавах Ланселот отвън. Накрая плюх на прага и си тръгнах. Колкото по-отчаиващо ставаше положението, толкова по-щастлив беше Галахад. Неговото щастие до някъде се дължеше на присъствието на Лианор, арфистката, която ме беше посрещнала в Инис, Трипс 2 години по-рано, момичето, за което Галахът ми беше признал, че беше събудило страст в душата му, същото онова момиче, което Ланселот беше изнасилил. Тя и Галахад се бяха отделили в един ъгъл на склада, в който живеехме. Ние всички имахме жени. Безнадежността на положението ни караше да забравим обикновените норми на поведение. Ние бързахме да вземем каквото можем от малкото живот, който ни оставаше. Жените стояха на пост заедно с нас и хвърляха камъни по франките всеки път, когато те се опитваха да чупят нашите рибни капани. Отдавна вече нямахме копия, бяха ни останали само онези, които си бяхме донесли от Домнония и които пазехме за главната атака. Малцината стрелци с нас нямаха други стрели, освен онези, които франките изстрелваха в града, но този вид снабдяване ставаше все по-редовно с приближаването на вражия понтон. Франките издигнаха ограда от трупи на края на понтона, зад която се криеха стрелците им и засипваха защитниците на града със стрели. Франките не направиха опит да удължат понтона до самия град, защото новият път им трябваше само, за да им осигури достъп до мястото, където можеха да започнат своя штурм. Знаехме, че те скоро щяха да предприемат този штурм. Понтонът беше завършен, а лятото едва започваше. Имаше пълнолуние и приливите бяха много силни. Повечето време понтонът се намираше под водата. Но при отлив Инис Трипс отново оставаше сред пясъците и франките, които малко по-малко усвояваха тайните на пясъчната равнина, ни заобикаляха от всякъде. Техните тъпани непрекъснато бумтяха, техните заплахи непрекъснато звъняха в ушите ни. Един ден франките имаха някакъв специален празник и вместо да ни нападат, те запалиха огромни огньове на брега и подкараха дълга колона от роби към понтона. Робите вървяха един по един и накрая на новопостроения път франките ги обезглавяваха. Робите бяха брити, някои имаха роднини, които гледаха от стените на града.
Варварското избиване на хората накара някой от защитниците на Инис Трипс да се втурнат през портата в безнадежден опит да спасят обречените жени и деца. Франките очакваха нападението и направиха стена от щитове на пясъка, но хората от Инис Трипс, обезумели от гняв и глад, не спряха пред насочените копия. Един от тях беше и Блейдик. Той умря тогава, пронизан от франкско копие. Ние, домнонците, наблюдавахме как шепата оцелели бяга зад стените на града. Не можехме да направим нищо, освен да прибавим и нашите трупове към купа. Тялото на Блейдик беше отрано, изкормено и набучено на кол в края на понтона, така че бяхме принудени да го гледаме до следващия прилив. Но въпреки че приливната вълна заля тялото, в сивата зора на следващото утро то продължаваше да стои на кола, а чайките разкъсваха месата му, измити от солената вода. Трябваше да атакуваме заедно с Блейдик, каза мрачно Галахад. Не! По-добре да бяхме умрели като мъже пред стена от щитове, отколкото да умрем тук от глад. Ще имаш възможност да се сражаваш с стена от щитове, обещах му аз, но и направих каквото можах, за да помогна на моите хора, когато франките влязат в града. Барикадирахме улиците, които водеха към нас, така че да можем да задържим франките, докато нашите жени се спуснат по тясната скалиста пътека, която водеше към малка цепнатина в гранитната скала на северозападния бряг на острова. Там бяхме скрили лодката, която взехме от франките. Скалната цепнатина не беше удобна за пристанище, затова ние бяхме напълнили лодката с камъни. И тя по два пъти на ден бе заливана от прилива. Под водата крехкият и корпус беше в безопасност, защото иначе вятърът и вълните щяха да я потрошат в стените на цепнатината. Предположих, че врагът ще атакува по време на отлив и двама от нашите ранени мъже имаха задачата да извадят камъните от лодката веднага, щом штурмът започне, за да може лодката да плува, когато дойде приливът. Идеята да избягаме с тази лодка ми изглеждаше доста безразсъдна, но поне даваше надежда на хората ми. Никакви кораби не дойдоха на помощ на Инис Трипс. Една сутрин на север се появи огромно платно и в града се разнесе мълвата, че самият Артър идва. Но постепенно корабът промени посоката си и изчезна. Бяхме сами. Нощем пеехме песни и си разказвахме приказки, а денем наблюдавахме как франкските отреди се прегрупират на брега. Тези отреди се втурнаха в атака в един летен следобед, когато приливът започна да се оттегля. Приличаха на лавина от облечени в кожа мъже с железни шлемове и с вдигнати високо дървени щитове. Те минаха по понтона и стъпиха на пясъка пред градските порти. Онези, които вървяха най-отпред, носеха огромен ствол за таран. Единият край на тарана беше обгорен и покрит с кожа, за да бъде по-здрав. Зад тази група идваха мъже с стълби. Една част от тях дойдоха и изправиха стълбите на нашата част от крепостната стена. Оставете ги да се изкачат, извика Кълхуч на нашите войници. Той изчака, докато на всяка стълба увиснаха по 5 човека. Тогава взе огромен скален къс и го пусна върху една от стълбите. Франките можаха само да изкрещят, докато камъкът ги помиташе от стъпалата. Една стрела дрънна в шлема на Кълхуч, докато той пускаше нов камък върху друга стълба. Стрели тракаха и по стената или свистяха над главите ни. Към нас летяха и множество леки копия, които обаче само дрънчеха по камъните, но не нараняваха никого. Пясъкът край стените на града беше почернял от франки и ние сипахме върху тях камъни и всякакви буклуци. Каван успя да изтегли една цяла стълба през стената и ние я натрошихме на парчета, за да замеряме с тях нападателите. 4 от нашите жени домъкнаха до площадката на крепостната стена цяла каменна колона, свалена от някой портал. Ние я засилихме през стената и с удоволствие чухме ужасните писъци на смазаните франки. Ето така настъпва мракът. Изкрещя Галахад към мен. Той сякаш ликуваше, водеше последната си битка и плюеше в очите на смъртта. Той изчака един франк да стигне до върха на стълбата и силно замахна с меча. Главата на човека тупна долу върху пясъка,
а тялото продължаваше да стои на стълбата с здраво вкопчени в нея ръце и пречеше на останалите франки да се изкачват. Така те станаха чудесна мишена за нашите камъни. Ние вече събаряхме стената на склада, за да се снабдяваме с амуниции, но печелехме битката, защото все по-малко и по-малко франки се осмеляваха да се катерят по стълбите. Вместо това те отстъпиха по-далеч от стената и така ни дадоха повод да ги обсипем с подигравки. Казахме им, че са били победени от жени и че ако се опитат пак да штурмуват стената, вече ще събудим войните. Не знам дали разбираха какво им говорим, но продължиха да отстъпват явно обезкуражени от жесточената ни съпротива. Главните сили на франките обаче бяха съсредоточени срещу портата на града, където ударите на тарана все още кънтяха, сякаш някой биеше гигантски барабан, чийто тътен сковаваше душите ни. Слънцето слизаше все по-ниско и удължаваше сянката на крайбрежния склон в западната част на залива, а на небето облаците, наредени в прави тънки редици, порозовяха. Гларусите се прибраха да спят. Наредих на двамата ранени да отидат да извадят камъните от скритата ни лодка, макар и да мислех, че може изобщо да не ни потрябва. Свечеряваше се, приливът щеше скоро да дойде и да принуди нападателите да се отеглят и ние щяхме да отпразнуваме славна победа. Но точно тогава откъм портите на града долетя вълна от радостни викове и ние видяхме как разбитите от нас франки хукнаха натам да се присъединят към пробива и разбрахме, че битката за града беше загубена. По-късно оцелелите разправяха, че франките успели да се изкатерят по каменния кей на пристанището. И започнаха писъците. Галахад и аз поведохме 20 души отвъд нашата най-близка барикада. Срещу нас тичаха жени, които в обзелата ги паника се изплашиха от нас и се опитаха да се покатерят по гранитния склон. Кълхучо стана да брани нашата стена и да прикрива нашето отстъпление към лодката, когато над победения град се извият първите стълбове дим. Ние тичахме надолу по каменните стъпала и след десетина крачки видяхме долу франките, които се бутаха като плъхове в хамбар. Прехвърляха се през вълнолома, като безкрайна черна вълна. Бяха стотици. Рогатите им щандарти бяха навсякъде, барабаните им бумтяха, във въздуха се носеха писъците на жени, притиснати из къщите на града. Вляво от нас, в далечния край на пристанището, където се виждаха само няколко франкски нападетели, внезапно се появи отряд от копиеносци с бели пелерини. Начело вървеше началникът на дворцовата охрана Борс, братовчедът на Ланселот. За момент си помислих, че неговата контратака ще обърне нещата в наша полза и ще затвори пробива на врага. Но вместо да нападне кея, Борс поведе хората си към пристана, където ги чакаше флотилия от малки лодки, за да ги изведе от града. Видях принц Ланселот да бърза натам, заобиколен от войници, повел майка си за ръка и последван от група придворни, загубили ума и дума от страх. Филите бягаха от обречения град. Галахад посече двама души, които се опитваха да минат покрай нас. След това аз видях, че улицата зад нас се изпълва с франки, развели черните си на метала. Назад викнах аз и помъкнах Галахад след себе си. Остави ме да се бия, кресна той и се опита да се освободи от мен и да посрещне следващите двама, които идваха нагоре по тесните каменни стъпала. Ще те оставя да живееш, глупако, викнах му аз и го блъснах зад себе си. Направих лъжливо движение с копието си вляво, франкът пред мен се заблуди и аз забих острието в лицето му. Пуснах дръжката на копието, посрещнах удара на втория франк с щита си, извадих Хюелбейн и изненадващо мушнах противника си под щита право в слабините и той се затъркаля по стъпалата, а кръвта пълнеше ръцете му, притиснати към жестоката рана. Ти знаеш как да ни измъкнеш от града, викнах аз на Галахад. Зарязах си копието и забутах Галахад назад, по-далече от опиянените от сражението франки, които се катереха нагоре по стъпалата. В началото на стълбите имаше гранчарски дюкян и независимо от обсадата стоката, все още стоеше отпред наредена на тесни маси под платнен навес. Аз обърнах една маса пълна с гарнета,
и вази, които се търколнаха в краката на франките. След това дръпнах навеса и го хвърлих върху главите им. Водини, изкрещях аз. Имаше улици и градини, които само жителите на Инис, Трипс, познаваха. И ако искахме да избягаме, щяха да ни трябват точно такива тайни пътеки. Нападателите вече бяха пробили и през главната порта, и сега се опитваха да ни отрежат пътя към Кълхуч и неговите хора. Галахат ни поведе нагоре, зави наляво в някакъв къс тунел, който минаваше под един храм. След това преминахме през някаква градина и продължихме нагоре, докато стигнахме до стената на резервуар за дъждовна вода. Под нас градът се гърчеше в ужас. Франките чупеха вратите и отмъщаваха за другарите си, убити край крепостната стена. Виеха деца и замлъкваха, покосени от меч. Видях един франкски воин, огромен мъж с рога на шлема, който притисна четирима от защитниците и ги посече с брадва. Димяха подпалени къщи. Градът беше изграден с камък, но имаше много мебели, покривните греди, намазани с катран, също бяха от дърво. Те бяха достатъчни, за да подхранват огъня. В морето, където прииждащият прилив поглъщаше пясъчните брегове, виждах крилатия шлем на Ланселот да проблясва в една от трите бягащи лодки, а над мен, потънал в розовото сияние на залязващото слънце, изящният дворец очакваше последния си миг. Вечерният ветрец раздуха сивия дим и изду бялата завеса, която висеше на един от прозорците. От тук, викна Галахат, сочейки към тясна стръмна пътечка. Вървете по тази пътека и ще стигнете до лодката. Домнонците хукнаха към спасението си. Хайде, Дерфел, викна ми Галахат. Аз обаче не мръднах. Стоях и не можех да откъсна очи от двореца. Хайде, Дерфел, настоях Галахат. Но аз чувах друг глас в главата си. Беше гласът на старец, сух, язвителен и враждебен. Този глас не ми даваше да мръдна. Хайде, Дерфел, изкрещя Галахат. Поверявам живота си в твоите ръце, беше ми казал старият човек, и изведнъж той отново проговори в главата ми. Моят живот зависи от твоята съвест, Дърфел от Домнония. Как да стигна до двореца? Попитах аз Галахат. До двореца? Как? Креснах аз ядосано. От тук, каза той, от тук. И ние тръгнахме нагоре. Менестрелите пеят за любов, възславят кървави битки, величаят крале и ласкаят кралици. Но ако аз бях поет, щях да възпявам приятелството. Имах късмет с приятелите си. Един от тях беше Артър, но никога не съм имал по-добър приятел от Галахат. Понякога се разбирахме без думи, друг път бъбрехме с часове. Двамата деляхме всичко с изключение на жените. Не знам колко пъти сме стояли рамо до рамо в стената от щитове или колко пъти сме поделяли последния си залък. Хората ни мислеха за братя и ние самите се чувствахме като братя. И онази вечер, когато градът под нас се даваше в дима от пожарите, Галахът разбра, че няма да тръгна към лодката. Разбра, че следвам нечий мощен повик, че някакво послание от боговете ме беше накарало да хукна отчаяно към красивия дворец на върха на Инис Трипс. Навсякъде около нас цареше ужас и пъплеше нагоре по хълма, но ние бяхме по-бързи от него. Тичахме с все сила. Минахме по покрива на някаква църква, оттам скочихме на улицата, където разбутахме тълпа бегълци, дошли с надеждата да намерят убежище в храма. След това изкачихме десетина стъпала и излязохме на главната улица, която обикаляше и Инис Трипс. Някои франкски войни вече бяха открили улицата, която водеше към двореца, и тичаха нагоре в стремежа си да стигнат първи. Но ние бяхме по-напред заедно с шепа изплашени хора, които бяха успели да се спасят от клането в долната част на града и сега с надеждата на давещия се, стиснал сламка, търсеха убежище в кралското жилище на върха. Стражите ги нямаше в двора. Вратите на двореца заеха отворени, а вътре се тълпяха жени, плачеха деца, красивите мебели чакаха завоевателите. Вятърът развяваше завесите. Аз се втурнах по познатия път, прекусих стаята с огледалата, минах покрай самотната арфа на Лианор, през просторната зала, където ме беше посрещнал бан.
Кралят все още беше там, все още облечен в тога и все още край масата с перо в ръка. Твърде късно е, каза той, когато нахлух в стаята с изваден меч. Артър ме предаде. В коридорите на двореца се чуваха писъци. Гледката от прозорците бе посивяла от дим. Ела с нас, татко, каза Галахад. Имам работа, каза Бан сърдито. Потопи парото си в мастило и започна да пише. Не виждате ли, че съм зает? Аз блъснах вратата, която водеше към библиотеката, прекосих празното предверие, след това отворих вратата на библиотеката и видях гърбавия свещеник, застанал край един от рафтовете със свитъци. Лъскавият дървен пот беше покрит с ръкописи. Твоят живот е в моите ръце, извиках гневно аз, недоволен, че такъв грозен старец ме беше задължил да спасявам живота му, когато в града имаше толкова много други хора, които трябваше да бъдат спасени. Така че тръгвай с мен. Веднага! Свещеникът сякаш не ме чу. Вадеше като обезумял свитък след свитък, късаше панделките, чупеше печатите, прочиташе първите редове и захвърляше ръкописа на пода, след това измъкваше друг. Хайде! Озъбих се аз. Чакай! Каза Селуин и продължи да дърпа ръкописите и да ги отваря. Още не. Някъде в двореца се чу трясък, а след това радостни викове, отдавени в писъци. Галахад стоеше на вратата на голямата стая и все още молеше баща си да тръгне с нас, но Бан само махна с ръка, сякаш синът му говореше глупости. След това вратата се отвори и трима потни франкски войни нахлуха вътре. Галахад хукна срещу тях, но не успя да спаси живота на баща си, а Бан изобщо не направи опит да се защити. Първият франк замахна с меча си срещу него. Но аз мисля, че кралят на Бенуик бе мъртъв още преди острието на вражия меч да го докосне, защото сърцето му бе разбито. Франкът се опита да отсече главата на краля, но копието на Галахад го изпревари. А аз се втурнах с Хюел Бейн срещу втория човек, прободох го и завъртях тялото му, за да спра с него третия франк. Дъхът на умиращия франк вонеше на пиво, като дъха на саксите. През вратата започна да влиза дим. Галахът беше вече зад мен, копието му мина отстрани и се заби в третия франк, но по коридора идваха още франки. Освободих меча си и се върнах в библиотеката. Хайде, стари глупако! Креснах аз през рамо към упорития свещеник. Стар да, Дерфел, но глупак? Никога. Свещеникът се засмя и нещо в неговия мрачен смях ме накара да се обърна. И тогава, като на сън видях, как гърбицата изчезна, когато свещеникът изправи дългото. Си тяло в пълен ръст. Той изобщо не беше грозен, помислих си аз, а прекрасен и величествен. В него имаше толкова мъдрост, че въпреки кръвта, която се лееше навсякъде около нас, въпреки писъците на безбройните жертви, аз изпитах такава сигурност, сякаш бях на най-безопасното място на света. Той все още се смееше, доволен, че бе успял така добре да ме заблуди. Мерлин, казах аз и признавам си, в очите ми се появиха сълзи. Дай ми още няколко минути, каза той. Задръж ги. Той продължаваше да вади свитъци, да къса връзките им и да ги захвърля, не намерил онова, което търси. Беше свалил от окото си превръзката, която беше просто част от маскировката му. Задръж ги малко, каза той отново и се премести пред друг ред със свитъци. Чувам, че си добър с меча. Сега трябва да си още по-добър. Галахад постави арфата и стола на арфистката пред външната врата и двамата заехме позиции, за да защитаваме коридора с копие, меч и щитове. Ти знаеш ли, че той е тук? Попитах аз Галахад. Кой? Каза Галахад и блъсна с копието си кръглия щит на поредния франк, който залитна назад. Мерлин, той е тук? Галахад беше удивен. Разбира се, че не съм знаел. Някакъв франк с къдрава коса и кръв по брадата замахна с копието си срещу мен с крясък. Но аз сграбчих копието му точно зад острието, силно го дръпнах и нанизах тялото на неговия притежател на меча си. Друго копие прелетя край мен и се заби в дървената рамка на вратата. Един от франките оплете краката си в струните на арфата,
препъна се и залитна напред, а Галахад го ритна в лицето. Аз храснах човека по врата отзад с ръба на щита и парирах с меча удара на друг франк. Чуваха се писъци навсякъде, навсякъде пълзеше люд дим, но франките започнаха да губят интерес към плячката, която можеха да намерят в библиотеката, и предпочетоха да потърсят другаде ценности за грабене. Значи Мерлин е тук. Галахад все още не можеше да повярва. Виж сам! Галахад се обърна да види високия мъж, който отчаяно търсеше нещо в обречената библиотека на Бан. Това ли е Мерлин? Да. Как разбра, че е тук? Изобщо не знаех, че е тук, казах аз. Ела насам, копеле! Викнах на един огромен франк, скожено на метало, който носеше двуостра брадва и искаше непременно да стане герой. Той запя своя боен химн, когато се втурна към мен и продължи да пее, докато умираше. Брадвата му се заби в дъските на пода до краката на Галахад, който измъкна копието си от гърдите на големия мъж. Намерих го! Намерих го! Внезапно извика Мерлин зад нас. Сили Италик, разбира се, той никога не е писал 18 книги за Втората пуническа война, а само 17. Как съм могъл да бъда толкова глупав? Ти беше прав, Дерфел, аз съм един стар глупак, опасен глупак. 18 книги за Втората пуническа война. И децата знаят, че те са били винаги само 17. Намерих го. Хайде, Дерфел, не ми губи времето. Не можем да се мотаем тук цяла нощ. Двамата с Галахад се върнахме тичешком в разхвърлената библиотека, където аз преобърнах голямата работна маса пред вратата, за да забави малко франките, а Галахад ритна кепенците на западните прозорци. В коридора се появиха още франки. Мерлин грабна дървения кръст, който висеше на врата му, и го захвърли срещу нападателите, спрели се, за да избутат голямата маса. Кръстът падна и изведнъж преддверието пламна. Помислих, че съседната стена се беше срутила и оттам бе нахълтал смъртоносният огън точно когато бе паднал кръстът. Но Мерлин твърдеше, че това е изцяло негова заслуга. Поне веднъж да послужи за нещо този ужасен кръст, каза Мерлин и изграчи към горящите франки, които виеха от болка. Опечете се, червей, опечете се! Той напъха ценния свитък в пазвата си. Ти чел ли си някога Сили Италик? Попита ме Мерлин. Никога не съм чувал за него, господарю, казах аз и го задърпах към отворения прозорец. Той пише епични стихове, скъпи ми Дерфел, епични стихове. Мерлин хвана ръката ми, за да спра да го дърпам така припряно. И сложи своята ръка на рамото ми. Послушай съвета ми, каза той много сериозно. Избягвай да четеш епични стихове. Казвам ти го от личен опит. Изведнъж ми се прииска да заплача като дете. Беше такова облегчение да погледнеш отново в неговите мъдри и зли очи. Сякаш отново бях намерил собствения си баща. Мъчно ми беше за вас, господарю, изломотих аз. Не ставай сантиментален сега. Сопна се Мерлин. След това забърза към прозореца. Тъй като един от франкските войни успя да прескочи през масата и закрещя някакви предизвикателства, вдигнал копието за удар. Косата му димеше. Аз отбих удара с щита и мушнах с меча, ритнах го и отново мушнах с меча. Насам долетя гласът на Галахад от градината под прозореца. Ударих умиращия франк още веднъж с острието на меча и след това видях, че Мерлин отново се беше върнал при своята маса. Побързайте, господарю, викнах му аз. Котката, обясни Мерлин. Не мога да изоставя котката. Не бъди глупав. В името на боговете, господарю, изкрещях аз. Но Мерлин лазеше под масата и се опитваше да изтегли оттам изплашената сива котка. Най-накрая успя да я обгърне с ръце, прехвърли се през прозореца и потъна в тревата на градината, оградена от нисък жив плет. Слънцето беше великолепно, то беше обагрило небето в ярко червено, а феричното му отражение трептеше във водата на залива. Преминахме през плета и хукнахме след Галахад по каменните стъпала, които водеха към колибата на градинаря. След това една опасна пътека ни поведе надолу по стръмния гранитен склон под върха.
От едната страна на пътеката беше каменната скала, а от другата пропаст. Но Галахад познаваше тези пътеки от детство и сега уверено ни водеше към тъмната вода. Морето се носеха трупове. Нашата лодка, натоварена така, че се чудех как не потъва, вече беше на четвърт миля навътре в морето и греблата, смъкът ласкаха пътниците и далеч от врага. Сложих ръце около устата си и завиках. Кълхуч! Гласът ми се блъсна в скалата и отлетя в морето, където се загуби сред хилядите викове и писъци, оповестяващи края на Инис Трипс. Остави ги, каза Мерлин спокойно. След това започна да рови и с мръсното расо, което беше носил като отец Силуин. Дръж това. Той пъхна котката в ръцете ми и пак зарови из дрехата си. Накрая извади един малък сребърен рог и го наду. Звукът на рога беше много приятен. Почти веднага откъм северния бряг на Инис Трипс се появи малка тъмна лодка с високо задигнат нос. В нея имаше само един човек с расо, който караше лодката с дълго гребло, закрепено на кърмата. До него имаше място точно за още трима души. На дъното лежеше дървен съндък, запечатан с печата на Мерлин, върху който беше изобразен рогатият бог Сернунус. Предвидих тази необходимост, каза Мерлин безгрижно. Когато разбрах, че горкият бан няма ясна представа точно какви ръкописи притежава. Помислих, че ще ми трябва повече време, така и стана. Наистина свитъците бяха надписани, но филите винаги ги разместваха. Взимаха ги, за да крадат от тях стихове, които да представят после като свой. Един нещастник 6 месеца преписва от Катул и след това го постави на мястото на Платон. Добър вечер, скъпи Кадук, поздрави той лоткаря. Всичко наред ли е? Като изключим това, че светът умира, да, изръмжа Кадук, но ти си взел съндъка, каза Мерлин. Значи всичко е наред. Елегантната лодка някога беше служила за превозване на знатни особи от пристанището на Инис, Трипс, до по-големите кораби, хвърлили котва в по-дълбоки води. Мерлин беше уредил лодката да чака неговия сигнал. Сега ние се качихме в нея и мрачният Кадук я подкара към открито море. Едно единствено копие беше хвърлено срещу нас от високия бряг и потъна във водата до лодката. Но всъщност нашето бягство остана незабелязано. Мерлин взе котката от ръцете ми и доволен се отпусна на дъното, докато ние с Галахад не откъсвахме очи от загиващия град. Димът се стелеше над водата. Виковете на обречените се носеха, като погребална песен в умиращия ден. Виждахме тъмните фигури на франките, които все още прииждаха по понтона към падналия града и прецапваха водата до крепостната стена. Слънцето залезе и заливът потъмня, а пламъците станаха по-ярки. Една завеса се подпали и лумна, а след секунда се превърна в пепел. Най-буйни бяха пламъците в библиотеката. Свитък след свитък ръкописите изгаряха и онази част от двореца сякаш гореше в пламъците на ада. Това беше погребалната клада на крал Бан, която горя цяла нощ. Галахад заплака, коленичи на палубата, и стиснал копието си, гледаше как думът му се превръща в пепел. Той се прекръсти и мълчаливо се помоли, за да може душата на баща му да намери пътя към отвъдния свят, в който Бан беше вярвал. Морето бе милостиво към нас и беше напълно спокойно. То беше отцветено в червено и черно, кръв и смърт, съвършено огледало за горящия град, където нашите врагове танцуваха отвратителните си победни танци. Това беше краят на Инис Трипс. Градът никога не се възроди за нов живот, не и по наше време. Стените му се срутиха, руините обраснаха с бурени, морските птици започнаха да гнездят там. Франкските рибари отбягваха острова, където бяха измрели толкова много хора. Те вече не го наричаха Инис Трипс, дадоха му ново име, което на техния груб език означаваше хълма на смъртта. Техните рибари разказват, че нощем, когато пустият остров открои черния си силует в обсидиановото море, още се чуват виковете на жените и стенанията на децата. Акостирахме на пустия бряг на западната страна на залива. Там изоставихме лодката и понесохме запечатания съндък на Мерлин през странаците към хребета над нас.
Когато стигнахме върха, вече беше съвсем тъмно и аз се обърнах да погледна Ини Стрипс, който светеше като жерава в тъмното. След това понесох своето бреме към дома, за да го предам на съвестта на Артър. Ини Стрипс беше мъртъв. Взехме кораб за Британия от същата река, край която някога се помолих на Бел и Маноидан да ме върнат у дома. Там намерихме и Кълхуч. Лодката му беше изоставена в калта. Лианор беше жива, както и повечето от нашите войни. В реката беше останал един кораб, който можеше да ни откара от дома. Капитанът му беше чакал, надявайки се да извлече тлъста печалба от отчаяни оцелели бегълци, но Кълхуч опря меча си в гърлото му и го застави да ни откара от дома, без пари. Хората, които живееха край реката, отдавна бяха избягали. Ние изчакахме да мине нощта, озарена от пламъците на Ини Стрипс, а на сутринта вдигнахме котва, опънахме платната и вятърът ни понесе на север. Мерлин гледаше как брегът се отдалечава, а аз не откъсвах поглед от него, сякаш все още не можех да повярвам, че старецът наистина се е върнал. Той беше висок, кокалест човек, с дълга бяла коса, която се спускаше от тонзурата надолу и сега бе сплетена и завързана с черна панделка. Когато се правеше на отец Селуин, той носеше косата си разпусната и рошева, но сега с плитката отново приличаше на стария Мерлин. Кожата му беше с цвят на старо излъскано дърво, очите му бяха зелени, а носът му остър. Брадата и мустаците му бяха сплетени на тънки плитки, които той обичаше да мотае около пръстите си, докато мисли. Никой не знаеше на колко години беше Мерлин, обаче със сигурност не познавам по-възрастен човек от него, освен може би друида Балис. Но също така не познавам и друг човек, на който годините да личат толкова малко. Мерлин сякаш беше вечен, все още не бе загубил нито един зъб и беше подвижен и енергичен като младеж, макар да обичаше да се преструва на стар, слаб и безпомощен. Той се обличаше в черно, винаги в черно, никога в друг цвят. И обикновено носеше дълъг черен жезъл, въпреки че тогава, докато бягахме от арморика, друидът се беше лишил от този символ на своята власт. Той беше внушителен човек, не само заради своя ръст или авторитета си. Подобно на Артър, той имаше способността да налага на другите своето присъствие. Също като Артър, Мерлин можеше да накара хората да се почувстват самотни в претъпкана зала, щом той излезе. Но докато присъствието на Артър носеше чувството за щедрост и ентусиазъм, присъствието на Мерлин винаги беше смущаващо. Когато те погледнеше, той сякаш достигаше до най-съкровените ти тайни и, което е по-лошо, това го забавляваше. Той беше пакостлив, нетърпелив, импулсивен и невероятно, безкрайно мъдър. Той омаловажаваше всичко, злепоставяше всеки го. Малцина бяха хората, които Мерлин истински обичаше. И това бяха Артър, Нимю, мисля, че и аз бях един от тях, макар че човек никога не можеше да бъде сигурен, защото Мерлин обичаше да се преструва и да преиначава. Ти ме гледаш, Дерфел, каза той, сякаш ме обвиняваше, а все още седеше на кърмата с гръб към мен. Надявам се, че от сега нататък винаги ще имам тази възможност, господарю. Какъв емоционален глупак си ти, Дерфел, обърна се той към мен и сърдито добави. Трябваше да те хвърля обратно в ямата на Танабурс. Занеси този съндък в каютата ми. Мерлин беше окупирал каютата на капитана и аз занесох дървения съндък там. Мерлин се наведе, за да влезе през ниската врата, размести възглавниците да си направи удобно място и потъна сред тях с доволна въздишка. Сивата котка скочи в скута му, а той разви до някъде свитъка, заради който беше рискувал живота си, и го опъна върху една груба маса, осеяна с люспи от риба. «Какво е това?» – попитах аз. «Това е единственото истинско съкровище, което Бан притежаваше», – каза Мерлин. Останалото беше преди всичко гръцки и римски буклуци. Някои може и да са били добри, но предполагам, че добрите не са били много. «И какво е това?» – попитах отново аз. «Свитък, скъпи Дерфел», – отвърна той, като че ли само глупак може да зададе такъв въпрос.
Мерлин погледна през капандурата. Оттам се виждаше платното, издувано от вятъра, който още носеше миризма на дим от към Инис, Трипс. Попътен вятър, каза той весело. До довечера ще си бъдем вкъщи, може би. Британия ми липсваше, сподели Мерлин и отново сведе поглед към ръкописа. Анимио, как е скъпото дете? Попита той, докато четеше първите редове. Последният път, когато я видях, казах аз мрачно. Тя беше изнасилена и беше изгубила едното си око. Случват се такива неща, каза Мерлин нехайно. Неговото коравосърдечие ме остави без дъх. Помълчах, след това отново го попитах какво имаше толкова важно в този ръкопис. Той въздъхна. Ти си много досадно същество, Дерфел. Е, добре, ще те поглезя малко. Мерлин пусна свитъка. След това се облегна върху влажните протъркани възглавници на капитана. Ти, разбира се, знаеш кой е бил Каледин, нали? Не, господарю, признах аз. Той вдигна отчаян ръце. Не се ли срамуваш от своята неграмотност, Дерфел? Каледин е бил друид от ордовичите. Нещастно племе, знам го много добре. Една от съпругите ми беше от това племе, същество като нея е достатъчно за 12 живота. Такава грешка вече никога няма да допусна. Той потръпна при този спомен, след това се взря в мен. Гундлиус изнасили Нимил, нали? Да, казах аз, чудейки се как е разбрал. Глупав човек. Глупав човек. Как ще пати? Нимил е доса, нали е? Бясна е. Хубаво. Яростта е много полезна. А скъпата Нимил знае как да я използва, направо е талант в това отношение. Едно от нещата, които не мога да търпя у християните, е тяхното възхищение от слабостта. Представи си да въздигаш слабостта в достоинство. Слабостта? Можеш ли да си представиш един рай пълен само със слабаци? Каква ужасна идея! Храната би истинала, докато всеки побутва чинията към другия. Няма полза от слабостта, Дерфел. Гневът и егоизмът – това са качествата, които карат светът да върви напред. Мерлин се засмя. А сега за Каледин. Той бил сравнително добър друид. Каледин, разбира се, не може да стъпи и на малкия ми пръст, но все пак е имал и своите добри дни. Между другото, на мен ми хареса твоят опит да убиеш Ланселот. Жалко, че не го довърши. Предполагам, че той избяга от града. Да, веднага щом стана ясно, че градът е обречен. Моряците казват, че плъховете първи бягат от потъващия кораб. Горкият бан. Той беше глупак, но добър глупак. Той знаеше ли кой сте? Попитах аз. Разбира се, че знаеше, каза Мерлин. Щеше да бъде чудовищно грубо от моя страна да измамя собствения си домакин. Той, разбира се, не каза на никого, иначе щях да бъда обсаден от онези ужасни поети, които щяха да ме молят да направя магия срещу бръчките по лицата им. Нямаш представа, Дерфел, колко досадни могат да бъдат дребните магии. Бан знаеше кой съм, а също и Кадук. Той е мой слуга. Горкият Хюел е мъртъв, нали? Щом знаете вече, защо питате? Казах аз. Просто поддържам разговора. Запротестира той. Воденето на разговор, Дерфел, е едно от изкуствата на цивилизацията. Не може всички да газим през живота с ръмжене, меч и щит. Някои от нас се опитват да запазят достоинство, каза той и подсмръкна. И как разбрахте, че Хюел е мъртъв? Попитах аз. Бедуин ми писа, как иначе? Идиот такъв. Бедуин ви пишеше през всичките тези години. Попитах аз удивен. Разбира се, той имаше нужда от моите съвети. Ти какво си мислеше? Че съм изчезнал? Вие наистина изчезнахте, казах аз укорително. Глупости. Ти просто не си знаел къде да ме търсиш. За съжаление, Бедуин не се вслуша в нито един от съветите ми. Каква бъркотия сътвори този човек? Мордред е жив. Пълната потия. Детето трябваше да бъде обесено със собствената му пъпна връв, но предполагам, че никой не би могъл да убеди Утър да направи това. Горкият Утър. Той вярваше, че добродетелите се предават чрез слабините на мъжа. Каква глупост! Детето е като теле. Ако съществото се роди недъгаво,
удреш го по главата и отново заплождаш кравата. Затова боговете са превърнали зачатието в такова удоволствие, защото много от новородените трябва да бъдат заменени от други. За жената удоволствието не е чак толкова голямо, разбира се, но все някой трябва да страда и слава на боговете, че страдат жените, а не ние. Вие имали ли сте някога деца? Попитах аз, чудейки се защо никога преди не ми е идвало на ум да питам. Разбира се, що за въпрос? Той ме погледна, сякаш се съмняваше в здравия ми разум. Никога не съм ги харесвал, кой знае колко и за щастие повечето от тях умряха, а от другите се отрекох. Един от тях дори е християнин, потръпна Мерлин. Много повече ми допадат чуждите деца, те са далеч по-благодарни. Та за какво говорехме? О да, за Каледин. Ужасен човек, каза Мерлин и поклати мрачно глава. Той ли е написал ръкописа? Попитах аз. Не става и смешен, Дерфел. Сопна ми се той, изгубил търпение. На друидите им е забранено да записват каквото и да било, законът го забранява. Ти знаеш това. Щом веднъж запишеш нещо, то остава такова, каквото си го записал. Става догма. Хората могат да спорят за него, започват да се позовават на текста, създават нови ръкописи, отново спорят и скоро започват да се изпращат един друг на смърт. Ако никога не записваш нищо, никой няма да знае какво точно си казал и ти винаги можеш да го промениш. Трябва ли да ти обяснявам всичко? Можете да ми обясните какво е записано на този свитък, казах аз скромно. Точно това и правя. Но ти все ме прекъсваш и променяш темата. Ужасно поведение. А уж си израсъл на хълма. Трябваше много по-често да те наказвам с камшика. Може би щеше да бъдеш повъзпитан. Чувам, че Голедин възстановява моя замък. Да, добър човек е Голедин, честен. Сигурно ще трябва лично да построя всичко отново, но той поне ще опита. Свитъкът, припомних му аз. Знам. Каледин бил друид, нали ти казах. От ордовичите при това. Ужасни животни са тия ордовичи, както и де, върни мислите си назад към черната година и се запитай как Светони е разбрал всичко онова, което е знаел за нашата религия. Предполагам, че знаеш кой е Светони. Въпросът беше обиден. Всички британци знаеха името на Светони по линии и го проклинаха. Той бил управител на Британия, назначен от император Нерон. По време на черната година, а това било около 400 години преди нашето време, Светони буквално унищожил древната ни религия. Всеки брит израстваше с ужасната приказка за двата легиона на Светони, които разрушили друидското светилище на Инис Мон. Инис Мон, подобно на Инис Трипс, бил остров, най-голямото светилище на нашите богове, но римляните по някакъв начин се добрали до него и избили всички друиди, менестрели и жрици. Те изсекли свещените горички и осквернили свещеното езеро. Всичко, което бе достигнало до нас, беше само сянка на старата ни религия, а нашите друиди, като Танабурс и Юрует, бяха само немощно ехо от минала слава. Знам кой е Светони, казах аз на Мерлин. Имало и един друг Светони, каза той развеселен. Римски писател и то доста добър. Бан имаше неговото съчинение за видните мъже, предимно биографии на поети. Особено скандална е биографията на Вергилий. Невероятно е какви неща могат да вкарват поетите в своите легла, предимно себеподобни, разбира се. Жалко, че това съчинение изгоря, защото другаде не съм го виждал. Може ръкописът в библиотеката на Бан да е бил последното му копие, а сега вече е само пепел. Вергилий може да си отдъхне. Както и да е, важното е, че Светони Паулини искал да знае всичко за нашата религия преди да нападне Инис Мон. Искал да бъде сигурен, че няма да го превърнем в крастава жаба или в поет. Затова си намерил един предател, друида Каледин. И Каледин продиктувал всичко, което знаел на един римски писар. Той е писар записал всичко на някакъв латински, който изглежда отвратителен. Но отвратителен или не, това е единственият запис на нашата стара религия. Всичките й тайни, всичките й ритуали,
цялото й значение и цялата й мощ. Всичко това е тук, дете, каза Мерлин и махна с ръка към свитъка, като успя да го събори от масата. Измъкнах ръкописа изпод койката на капитана и мрачно казах: а аз си мислех, че вие сте християнин, който се опитва да открие какъв е бил размахът на ангелските криле. Не бъди капризен, Дерфел. Пък и всеки знае, че размахът на крилете зависи от височината и теглото на ангела. Мерлин отново разгъна свитъка и се загледа в текста. Търсих това съкровище навсякъде. Дори в Рим. И през цялото време този стар глупак, Банси го е държал в библиотеката като 18-ти том на Силий Италик. Оказва се, че той никога не го е чел, макар да твърдеше, че бил чудесен. Но аз предполагам, че всъщност никой не е чел този ръкопис. Как биха могли? Потръпна той. Нищо чудно, че ви трябваха 5 години, за да го намерите, казах аз, като си мислех за хората, които са имали нужда от Мерлин през цялото това време. Глупости! Аз научих за съществуването на този ръкопис едва преди година. Преди това търсих други неща. Рога на Бран Гейлт, ножа на Лауф Родет, дъската за игра на Гуендолао, пръстена на Еленют. Съкровищата на Британия, Дерфел. Мерлин замълча, спрял поглед върху запечатания съндък. След това отново погледна към мен. Тези съкровища са ключ към силата, Дерфел, но без тайните на този ръкопис, те са просто мъртви предмети. В гласа на Мерлин звучеше почет и нищо чудно, защото 13-те съкровища са най-тайнствените и най-свещени талисмани на Британия. Една нощ в Бенуик, когато треперехме в тъмното и се ослушвахме за франки, скрити зад дърветата, Галахад постави под съмнение самото съществуване на 13-те съкровища, защото смяташе, че те не биха могли да оцелеят през дългите години на римското управление. Но Мерлин винаги упорито е твърдял, че преди погрома старите друиди скрили съкровищата толкова дълбоко, че никой римлянин не би могъл да ги намери. Делото на неговия живот беше да събере 13-те талисмана, а неговата амбиция беше да доживее до страховития момент, когато те ще могат да бъдат използвани. Изглежда, че в изгубения ръкопис на Каледин бе описан именно начинът, по който можеше да се задействат талисманите. Е, и какво пише в този ръкопис, попитах аз настоятелно. Откъде да знам? Ти не ме оставяш да го прочета. Защо не отидеш да свършиш нещо полезно? Иди да сплетеш някое гребло или каквото там правят моряците, когато не се давят. Мерлин почака, докато стигна до вратата. А, и още нещо, добави той разсеяно. Аз се обрънах, но той не гледаше мен, а ръкописа. Какво, господарю? Просто исках да ти благодаря, Дерфел, каза той нехайно. Благодаря ти, значи. Винаги съм се надявал, че от теб ще има полза някой ден. Аз си помислих за горящия Инис Трипс и за мъртвия Бан. Ще разочаровам Артър, казах аз мрачно. Всеки може да разочарова Артър. Той иска твърде много от хората. А сега върви. Бях предположил, че Ланселот и неговата майка Илейн ще отплуват на запад към Бруслянт, за да се присъединят към множеството поданици на Бан, избягали от франките, но те бяха отплували на север към Британия. Бяха тръгнали към Думнония. Добрали се веднъж до Думнония, те отпътували към Дурновария и стигнали там цели 2 дни преди ние да стигнем до британския бряг. Така че не можахме да видим посрещането им с очите си, но пък чухме всичко за това, защото целият град разказваше въодушевено какви ли не истории за бегълците. Високопоставените кралски особи бяха пътували с 3 бързи кораба, които бяха подготвени още преди падането на Инис, Трипс, и трюмовете им бяха претъпкани с златото и среброто, което франките се бяха надявали да намерят в двореца на Бан. Преди обаче групата да стигне до Дурновария, съкровището било скрито, а бегълците пристигнали пеша, някои боси, целите раздърпани и прашни, рошеви с засъхнала морска сол по тях. Под дрехите им имало петна от кръв, а оръжието, което те стискали в безчувствените си ръце, било очукано като след тежка битка. Илейн, кралицата на Бенуик, и Ланселот, сега крал на изгубено кралство,
закуцукали по главната улица на града към двореца на Гуиневиер, за да просят милост като пълни бедняци. Зад тях вървяла пъстра смесица от стражи, поети и придворни, които, обяснила Стага и Лейн, били единствените оцелели след клането. Ако Артър бе сдържал думата си, изплакала тя пред Гуиневиер. Ако беше направил поне половината от онова, което беше обещал, майко, майко, прегърнал я Ланселот. Всичко, което искам, скъпи мой, е да умра, заявила Елейн. И ти за малко не умря в битката. Разбира се, Гуиневиер се справила великолепно с положението. Слугите й донесли дрехи, приготвили баните, сервирали храна, налели вино, превързали раните на бегълците. Те разказали историите си, получили подаръци от съкровищницата. Вестоносец бил изпратен да повика Артър. Историите бяха чудесни. Разказваха ги из целия град, а докато пристигнахме в Дурновария, вече ги знаеха във всяко кътче на Домнония и дори извън нейните граници. Това бяха приказки за герои. Ланселот и Борс защитавали Мерманската порта. Те покрили пясъка с мъртви франки и нахранили гларусите с франкска мърша. Франките се моляли за милост и треперели от страх, че бляскавият Танладуир отново ще засвисти в ръката на Ланселот. Но тогава някакви други защитници, които били далече от Ланселот, отстъпили. Врагът влязал в града и ако до тогава битката била мрачна, след това станала направо ужасна. Враговете падали един след друг, докато защитниците бранели улица след улица, но дори всички антични герои да били в града, пак нямало да могат да спрат тези вълни от врагове с железни шлемове, които прииждали от окръжаващото острова море като множество. Демони избягали от кошмарите на Маноидан. Малцината герои отстъпвали, като задръствали улиците с телата на мъртвите франки. Но враговете все прииждали и прииждали, и героите продължавали да отстъпват. Стигнали до самия дворец, където Бан, добрият крал Бан, стоял облегнат на балкона и се взирал в хоризонта за корабите на Артър. Те ще дойдат, твърдял той. Защото Артър обеща, кралят не искал да напусне балкона, защото когато Артър дойдел, Бан нямало да бъде там и тогава какво ще ли да кажат хората? Той настоял да остане в двореца, за да посрещне Артър. Но първо целунал жена си, прегърнал своя наследник. След това им пожелал попътни ветрове към Британия, обърнал се и продължил да чака обещаната помощ, която така и не дошла. Беше вълнуваща история. А на следващия ден, когато станало ясно, че няма да дойдат повече кораби от Арморика, историята се изменила съществено. Сега вече се говорело, че именно мъжете от Домнония, войските, командвани от Кълхуч и Дерфел, допуснали врага Финис Трипс. Те се сражаваха, казал Ланселот на Гуиневиер, но не можаха да издържат. Артър, който воювал по това време срещу саксите на Сердик, препускал бързо, за да дойде в Дурновария и да поздрави своите гости. Той пристигнал само няколко часа преди нашата тъжна компания да се дотътри незабелязана по пътя, който идваше от морето и минаваше през обраслите с трева укрепление на Майдун. Един от стражите на южната пората на града ме позна и ни пусна да влезем. Дойдохте точно на време, каза той. За какво? Попитах аз. Артър е тук. Ще му разказват историята за Инис Трипс. Сега ли? Казах аз и погледнах към двореца, който се издигаше на западния хълм на града. Бих искал да чуя това, добавих аз и поведох другарите си към двореца. Бързах към кръстовището в центъра на града, любопитен да видя параклиса, който Сенсън беше построил за Мордред. Но за моя изненада не се виждаше нито параклис, нито храм, а пусто място, обрасло с бурени. Нимю, казах аз, развеселен. Какво? Попитаме Мерлин. Той се беше покрил с качулката на монашеското си расо, така че никой не би могъл да го познае. Един надут дребусък, казах аз, щеше да строи църква тук. Гуиневиер повика Нимюс, за да го спре. Значи Гуиневиер не е съвсем без мозък, попита Мерлин. Да не би да съм казал, че е без мозък. Не, скъпи Дерфел, не си. Хайде да вървим. Отново тръгнахме към двореца.
Беше вечер и няколко слуги поставяха факли по стените около двора, където без да ги е грижа за розите и водните канали на Гуиневиър, множество хора се трупаха, дошли да видят Ланселот и Артър. Никой не ни позна, когато минахме през портата. Мерлин беше сложил качулката си, а Галахад и аз бяхме пуснали забралата на нашите увенчани с вълчи опашки шлемове. Заедно с Кълхуч и още десетина други мъже се напъхахме в дъното на претъпкания двор. И докато навън се спускаше нощта, ние чухме историята за падането на Инис Трипс. В източната част на двора каменната настилка беше задигната и бе няколко стъпки по-висока от останалата част на двора, така че се образуваше един подиум, към който водеха каменни стъпала. Ланселот, Гуиневиър, Илейн, Артър, Борс и Бедуин стояха там като на театрална сцена. Тази представа се засилваше от горящите факли, поставени на стената зад терасата. Огледах се за Нимю, но не можах да я видя. Не се виждаше и младият епископ Сенсъм. Епископ Бедуин каза молитва и християните в тълпата промърмориха своя отговор, прекръстиха се и затихнаха, за да чуят отново ужасната история за падането на Инис Трипс, разказваше Борс. Застанал на най-горните стъпала на терасата. Той заговори за битката на Бенуик и тълпата слушаше замряла за ужасите в Инис Трипс и посрещаше с възгласи епизодите, разкриващи героизма на Ланселот. По едно време Борс се поддаде на вълнението си и посочи към Ланселот, който вдигна превързана ръка и се опита да спре поздравленията, отправени към него. Този жест не постигна нищо и Ланселот поклати глава, сякаш похвалите на тълпата бяха твърде тежко бреме за него. Илейн, облечена в черно, плачеше до своя син. Борс не се спря подробно на вината на Артър, само обясни как Ланселот знаел, че Артър се сражава в Британия, но крал Бан се бил вкопчил в своите нереални надежди. Въпреки цялата тази тактичност, Артър беше нещастен. Той поклати глава и очите му се изпълниха със сълзи, особено когато Борс разказа трогателната приказка за сбогуването на крал Бан с кралицата и Ланселот. На мен също ми се плачеше, но не заради лъжите, които чувах, а просто от радост, че отново виждах Артър. Той не се беше променил. Скулестото му лице все още беше силно, а очите му все още бяха пълни с загриженост и внимание. Бедуин попита какво е станало с мъжете от Домнония и Борс. С очевидно нежелание се остави да измъкнат от него историята за нашата тъжна смърт. Тълпата заръмжа, когато научи, че именно ние, мъжете от Домнония, не бяхме удържали позициите си на крепостната стена. Борс вдигна ръка. Те се сражаваха добре, каза той. Но това не успокои тълпата. Мерлин като че ли изобщо не се интересуваше от глупостите, които Борс разправяше. Беше се обърнал и шепнеше с някакъв мъж. По едно време се доближи до мен и ме хвана за лакътя. Трябва да пусна една вода, скъпо момче, каза той с гласа на отец Селуин. Стар човек, нали знаеш? Ти се оправи с тези глупаци, аз скоро ще се върна. Вашите мъже се биха добре, викна Борс към тълпата. И въпреки, че бяха разбити, те умряха като мъже, а сега те се връщат от онзи свят като духове. Викнах аз и ударих с щита си близката колона, от която литна облаче бял прах. Излязох напред в едно осветено от факла място. Ти лъжеш, Борс, викнах аз. Кълхуч също пристъпи към мен. И аз казвам, че лъжеш, изръмжа той. И аз, появи се Галахът до нас. Аз извадих Йолбейн. Звукът, с който стоманата остърга дървеното гърло на ножницата, накара тълпата да се свие и да ни направи път през стъпканите рози към терасата. Ние тримата тръгнахме напред, изтощени от сражения, прашни, с шлемовете си и с оръжията си. Вървяхме бавно в крак и нито Борс, нито Ланселот посмяха да кажат нещо, когато видяха вълчите опашки на нашите шлемове. Аз спрях в средата на двора и забих върха на Хюелбейн в гнездото на една роза. Моят меч казва, че ти лъжеш, викнах аз. Дерфел, син на Роб, казва, че Ланселот, син на Бан, крал на Бенуик, лъже.
Кълхуч, син на Галейт, казва същото. До моя меч вече стърчеше и очуканият меч на Кълхуч. Галахад, син на Бан, принц на Бенуик, също. Галахад заби меча си до другите два. Нито един франк не мина през нашата стена. Казах аз и свалих шлема си, за да може Ланселот да види лицето ми. Нито един франк не посмя да се качи на нашата стена, защото под нея имаше купище мъртви врагове. А когато нашият баща умря, братко, каза Галахад и също махна шлема си. С него бях аз, а не ти. А ти, Ланселот, викнах аз. Нямаше превръзка на ръката си, когато бягаше от Инис Трипс. Какво стана? Да не би някоя трещица от кораба да ти се е забила в палеца? Вдигна се голям шум. Някои от войните на Борс извадиха мечовете си и започнаха да ни обиждат. Но Каван и останалите от нашите си проправиха път през отворените порти с вдигнати копия, готови да сеят смърт, ако се наложи. Нито един от вас, копелета, не се би в града, викна Каван. Така че бийте се сега. Ланвал, командващият охраната на Гуинивир, заповяда на своите стрелци да се наредят пред хората на терасата. Илейн беше пребледняла, от двете и страни Ланселот и Борс сякаш трепереха. Епископ Бедуин крещеше, но единствено Артър успя да възстанови реда. Той извади екскалибур и удари с него по своя щит. Ланселот и Борс заотстъпваха назад към стената, но Артър им махна да дойдат понапред и погледна към нас тримата. Тълпата стихна, а стрелците свалиха стрелите от лъковете си. По време на битка, каза Артър тихо и така прикова вниманието на всички в двора. Нещата се объркват. Човек трудно може да види всичко, което става по време на една битка. Има прекалено много шум. Навсякъде цари хаос и ужас. Нашите приятели от Инис Трипс. И тук Артър сложи дясната си ръка около раменете на Ланселот. Са направили грешка, но това е една почтена грешка. Без съмнение, някой беден объркан човечец им е разказал за вашата смърт и те са повярвали, но сега, за щастие, тази грешка е поправена. Те няма от какво да се срамуват. В Инис Трипс, вие сте поженали достатъчно слава, така че има за всички. Не съм ли прав? Артър отправи този въпрос към Ланселот, но отговори Борс. Лъгал съм се и се радвам, че е така. Аз също, добави Ланселот решително и ясно. Така възкликна Артър и се усмихна към нас тримата. Сега, приятели мои, вземете си мечовете. Не искам да има вражда помежду ни. Вие всички сте герои, всички. Той почака, но никой от нас не мръдна. Пламъците на факлата играеха по нашите шлемове и проблясваха по остриетата на нашите забити мечове, който призоваваха оръжието да установи истината. Усмивката на Артър изчезна и той се изправи в пълен ръст. Заповядвам ви да си вземете оръжието, каза той. Това е моят дом. Ти, Кълхуч, и ти, Дерфел, сте ми се клели във вярност. Нима ще нарушите своята клетва. Аз защитавам своята чест, господарю, отвърна Кълхуч. Твоята чест трябва да служи на мен. Сопна се Артър и гласът му беше толкова твърд, че аз потреперих. Той беше добър човек, но беше лесно да забравиш, че Артър не е станал такъв военачалник благодарение единствено на своята доброта. Той говореше толкова много за мир и за изглаждане на конфликтите, но в битка душата му забравяше тези грижи и се отдаваше на кървавия вихър. Сега той заплашително сложи ръка на дръжката на екскалибур. Вземете си мечовете, заповяда ни той. Освен ако не искате аз да ги взема вместо вас. Ние не можехме да се бием със собствения си господар, така че се подчинихме. Галахът последва нашия пример. Чувствахме се обидени и измамени, но веднага щом възстанови приятелската атмосфера в своя дом, Артър отново се усмихна. Той разтвори широко ръце и слезе при нас толкова щастлив да ни види, че моето негодование в миг се изпари. Той прегърна своя братовчет Кълхуч, след това мен и аз почувствах на бузата си сълзите на моя господар. Дерфел, каза той, Дерфел Кадарн. Наистина ли си ти? Без съмнение, господарю. Изглеждаш по-възрастен, каза той усмихнат. Вие не,
Той се намръщи. Аз не съм бил Фини Стрипс, а трябваше да бъда. Артър се обърна към Галахад. Чувал съм за вашата смелост, лорд принц, и ви поздравявам, но не ме обиждайте, господарю, като вярвате на моя брат, каза мрачно Галахад. Не, каза Артър. Не искам къвги. Ние ще бъдем приятели. Настоявам. Той ме подхвана под ръка и поведе и трима ни нагоре към терасата, където нареди на всички ни да се прегърнем с Борс и Ланселот. Имаме си достатъчно проблеми и без това, каза ми той, когато аз направих крачка назад. Нямах друг избор. Пристъпих напред и разтворих ръце. Ланселот се поколеба, след това ме прегърна. Намазнената му коса ухаеше на виолетки. Дете, пошепна той в ухото ми, след като ме целуна по бузата. Страхливец, прошепнах му аз в отговор и ние се разделихме с усмивка. Епископ Бадуин дойде да ме прегърне просълзен. Скъпи Дерфел, имам още по-добра новина за теб, казах му аз тихо. Мерлин е тук. Мерлин? Бедуин ме зяпна с отворена уста, не смееше да повярва на ушите си. Мерлин е тук. Мерлин? Новината се понесе сред тълпата. Мерлин беше тук. Великият Мерлин се беше върнал. Християните се прекръстиха, но дори те осъзнаха значението на тази новина. Мерлин се беше върнал в Думнония и изведнъж сякаш проблемите на кралството намаляха наполовина. Е, къде е той? Попита Артър. Излезе, казах аз неопределено и махнах към портата. Мерлин, извика Артър. Мерлин, но никой не отговори. Някои от стражите тръгнаха да го търсят, но не го намериха. По-късно часовоите при западната врата казаха, че един стар гърбав свещеник с превръзка на окото, с сива котка и тежка кашлица бе напуснал града, но друг белобрат мадрец не били виждали. Минал си през ужасна битка, Дерфел, каза ми Артър по-късно в залата за угощение, където ни бяха сервирали свинско, хляб и медовина. Мъжете имат странни сънища, когато минават през такива тежки изпитания. Не, господарю, настоях аз. Мерлин беше тук. Попитайте принц Галахад. Ще го попитам, разбира се, ще го попитам. Артър се обърна, за да погледне към високата маса, на която Гуинивер се беше облегнала на лакътя си и слушаше Ланселот. Всички сте преживели твърде много, каза той. Но аз не изпълних заръките ти, господарю. Признах си аз и съжалявам за това. Не, Дерфел, не. Аз не изпълних обещанието си към Бан. Но какво повече можех да направя? При толкова много врагове. Той замълча, в залата звънна веселият смях на Гуинивер и Артър се усмихна. Радвам се, че поне тя е щастлива, каза той. След това отида да говори с Кълхуч, който съсредоточено поглъщаше едно печено прасенце. В онази нощ Илюнет беше в двора. Косата й бе сплетена на плитка, която беше навита в кръг и украсена с цветя. Люнет беше отрупана с огърлици, брошки и гривни, а червената й ленена рокля беше пристегната с колан със сребърна тука. Тя ми се усмихна, изчисти нещо от ръкава, ми избърчи нос, усетила вонята на моите дрехи. Белезите ти отиват, Дерфел, каза тя и докосна леко лицето ми. Не рискуваш ли твърде много? Аз съм воин. Нямах предвид тези рискове, а историите, които измисляш за Мерлин. Караш ме да се чувствам неудобно. И защо трябваше да се представяш като син на роб? Изобщо не помисли как ще се почувствам аз, нали? Знам, че вече не живеем заедно, но все пак хората знаят, че едно време беше така и как си мислиш, че се чувствам, като разправяш, че по рождение си роб. Трябва да мислиш и за другите, Дерфел, наистина. Забелязах, че тя вече не носеше нашия любовен пръстен, но и не очаквах да го видя на пръста й, защото Люнет отдавна си беше намерила друг мъж, който можеше да проявява по-голяма щедрост от мен. Ти май си се побъркал, Фини Стрипс. Как иначе да си обясня предизвикателството ти към Ланселот? Да призоваваш Ланселот на двубой. Вярно, че си добър с меча, Дерфел, но това е Ланселот, не просто някакъв войн. Люнет се обърна към мястото, на което седеше краля. Не е ли прекрасен? Попитаме тя.
Несравним, казах мрачно аз. И неженен, както чувам, кокетно ме погледна Люнет. Аз се наведох към ухото й. Той предпочита момчета, пошепнах и аз. Тя ме удари по ръката. Глупак, да не съм сляпа. Виж го как гледа Гуйнивир. Сега беше ред на Люнет да се наведе към моето ухо. Не казвай на никого, но Гуйнивир е бременна, прошепна тя. Хубаво, отвърнах аз. Изобщо не е хубаво. Тя не е доволна. Не иска да се подува, нали разбираш? И изобщо не мога да я виня. Аз също не можех да се понасям, когато бях бременна. А, ето някой, когото бих искала да видя. Обичам да виждам нови лица в двора. А, и още нещо, Дерфел, усмихна се учтиво Люнет. Изкъпи се, скъпи, каза тя и се запъти към един от поетите на кралица Илейн. Сбогуване с старото и на лов за ново, а, каза епископ Бедуин, който изведнъж се появи до мен. Толкова съм стар, че се чудя как Люнет изобщо ме помни, отговорих навъсено аз. Бедуин се засмя, след това ме поведе навън към двора, който вече беше празен. Мерлин беше с теб, каза той, и това не беше въпрос. Да, господарю, рекох аз и му разказах, как Мерлин се престори, че напуска двореца само за малко. Бедуин поклати глава. Той обича тези номера, каза той тъжно. Разкажи ми нещо повече. Казах му всичко, което знаех. Разхождахме се напред-назад по горната тераса, през дима на догарящите факли, и аз разправях за отец Селуин и за библиотеката на Бан, разказах на Бедуин истинската история на обсадата, казах му истината за Ланселот и завърших с ръкописа на Каледин, който Мерлин беше взел от обречения град. Той твърди, че този ръкопис съдържа познанието на Британия, казах аз на Бедуин. Моля се на Бога да е така, каза Бедуин. Все някой трябва да ни помогне. Назле ли вървят нещата? Бедуин свира мене. Той изглеждаше стар и изморен. Косата му висеше на кичури, брадата му беше изтъняла, а лицето му имаше измъчен вид. Предполагам, че би могло да бъдат и по-зле, призна той. Но тъжното е, че нищо не върви към по-добро. Всъщност, положението не се е променило, кой знае колко, откакто ти замина за Арморика. Само дето Ел става все по-силен. Толкова здраво е стъпил върху земите ни, че се осмелява да се нарича вече Бретуалда, каза Бедуин и потръпна пред мисълта за тези варварски претенции. Той завладя цялата територия между Дорокобривис и Кориниум, продължи Бедуин. И вероятно щеше да превземе и самите крепости, ако не бяхме купили сегашния мир с последното си злато. А на юг ни заплашва Сердик, който се оказа по-зловещ и от Ел. А Ел не напада ли Поис? Попитах аз. И Горфидит, като нас, му даде злато. Аз мислех, че Горфидит е болен. Като всяка епидемия, и тази отмина. Той оздравя и сега стои начело на обединените войски на Поис и Елмет. Справя се по-добре, отколкото очаквахме, каза Бедуин безпомощно, може би, защото го крепи омразата. Той вече не пие като преди и се е заклел да отмъсти за загубената си ръка, като отсече главата на Артър. И което е по-лошо, Дерфел Горфидит прави това, което Артър се надяваше да направи. Той обединява британските племена, но за съжаление ги обединява срещу нас, а не срещу саксите. Горфидит плаща на сигурците на Гундлиус и на ирландските черни щитове да нападат нашите брегове, подкупи и крал Марк, за да помага на Кадуи. И сега си мисля, че Горфидит ще плати и на Ел да наруши мира с нас. Поиският крал се издига, а ние падаме. Сега в Поис хората наричат Горфидит велик крал. Негов наследник е Кунеглас, а ние с това нещастно са като дете Мордред. Горфидит събира армия, а ние разполагаме само с бойни отряди. И щом бъде прибрана таз годишната реколта, Дерфел, Горфидит ще тръгне на юг с хората от Елмет и Поис. Разправят, че срещу нас ще се изправи най-голямата войска, която някога е била виждана в Британия, и нищо чудно, че има хора, които Бедуин сниши гласа си. Смятат, че трябва да приемем неговите условия за мир. И какви са тези условия? Има само едно условие.
смъртта на Артър. Горфидит никога няма да прости обидата, която Артър нанесе на Синуин. Можеш ли да го виниш за това? Бедуин свира мене и замълча. Ако Горфидит намери пари и плати на Ел да поднови войната, ще стане наистина опасно. Продължи той след няколко крачки. Ние не можем да плащаме повече на саксите. Нямаме вече нищо. Хазната е празна. Кой плаща данъци на едно загиващо управление? А не можем да отделим и войници, които да събират данъците. Там вътре има много злато, казах аз и завъртях глава към двореца, където пируващите вдигаха весел шум. Колко злато видях само по люнет, казах аз навъсено. Придворните дами на принцеса Гуинивир, каза тъжно Бедуин, не са длъжни да се лишават от бижутата си, за да подпомагат защитата на границите на кралството. А дори и да дадат скъпоценностите си, това едва ли ще бъде достатъчно, за да можем пак да подкупим Аел. Ако той ни нападне на Есен, Дерфел, тогава онези, които искат живота на Артър, вече няма да шепнат за това, а високо ще искат главата на Артър, застанали на крепостните стени. Артър, разбира се, може просто да си отиде. Би могъл да иде в Бруслиант, предполагам. Тогава Горфидит ще вземе малкия Мордред под свое покровителство и ние ще се превърнем просто в едно зависимо кралство, което ще бъде управлявано от пояс. Вървях и мълчах. Нямах представа, че положението е толкова тежко. Бедуин тъжно се усмихна. Изглежда, мой млади приятелю, че от врящото гърне ти си скочил право в огъня. Ще има работа за твоя меч, Дерфел, и то скоро, бъди сигурен. Искаше ми се да имам малко време да посетя Инис Уидрин, казах аз. За да намериш Мерлин ли? За да намеря Нимю, отвърнах аз. Той спря. Ти не си ли чул? Леден полъх мина през сърцето ми. Нищо не съм чул. Мислех, че може да е тук, в Дурновария. Тя беше тук, каза Бедуин. Принцеса Гуинивир я доведе. Изненадах се, че принцесата успя, но... Трябва да разбереш, Дерфел, че Гуинивир и епископ Сенсъм. Помниш ли го? Как би могъл да го забравиш? Та той и Гуинивир не могат да се понасят. Нимю беше оръжието на Гуинивир. Бог знае какво си мислеше тя, че Нимю може да направи, но Сенсъм предпочете да не чака, за да разбере това. Той започна да проповядва срещу Нимю. Твърдеше, че тя е вещица. Някои християни, неприятно ми е да призная, са затворили сърцата си за доброто и Сенсъм им втълпяваше, че Нимю трябва да бъде убита с камъни. Не, извиках аз. Не, не. Вдигна той ръце да ме успокои. Тя отвърна на това, като доведе езичниците от околността. Те разграбиха новия параклис на Сенсъм, имаше бунт, десетки хора загинаха. Но нито Нимю, нито Сенсъм бяха ранени. Охраната на краля се паникьоса. Войниците помислиха, че някой напада краля. Нямаше нищо такова, разбира се, но те започнаха да хвърлят копия срещу хората. После Набур арестува Нимю и я обвини в подклаждане на бунт. А как иначе, нали е християнин? Епископ Сенсъм искаше Нимю да бъде осъдена на смърт, принцеса Гуинивир настояваше тя да бъде освободена и докато всеки от двамата се опитваше да надделее, Нимю гниеше в затвора на Набур. Бедуин замълча и аз разбрах, че още не е стигнал до най-лошото. Тя полудя Дерфел. Все едно да затвориш сокол в клетка. Това беше нейният бунт срещу решетките. Крещеше и пищеше и никой не можеше да я спре. Досетих се какво е станало след това и поклатих глава. Не е, казах аз. Островът на мъртвите, потвърди Бедуин моето злокобно предположение. Какво друго можеха да направят? Не, извиках аз отново, защото Нимю беше на острова на мъртвите, загубена сред хора с прекършени души, а аз не можех да. Понеса мисълта за тази жестока съдба. Получи и своята трета рана, промълвих аз. Какво? Попита Бедуин и сложи ръка на ухото си. Нищо, казах аз. Жива ли е? Кой знае? Никой жив човек не би отишъл там, а ако отиде, не може да се върне. Мерлин сигурно е отишъл точно там, викнах аз с облегчение. Без съмнение,
Мерлин беше чул новината от мъжа, с когото го бях видял да шепне в дъното на двора. А Мерлин можеше да направи това, което другите хора не биха се осмелили. Островът на мъртвите едва ли внушаваше ужас на Мерлин. Какво друго би накарало Мерлин да изчезне така набързо? Помислих си, че след ден, два той ще се върне в Дурновария с Нимю, спасена и излекувана. Трябваше да стане така. Моли се на Бога да е така, каза Бедуин. Какво стана с Сенсъм? Попитах аз. Той не беше официално наказан, каза Бедуин. Но Гуинивир убеди Артър да му отнеме правото да бъде личен свещеник на Мордред. А после старецът, който управляваше манастира на свещеното бодливо дърво Финис Уидрин, умря и аз успях да убедя нашия млад епископ да заеме неговото място. Той не беше доволен, но знаеше, че си беше създал твърде много врагове в Дурновария. Затова прие. Той със сигурност загуби своята власт тук и не мисля, че някога ще успее да си я върне отново. Освен ако не е много по-хитър, отколкото си мисля. Сенсъм, разбира се, е един от тия, дето шушнат, че Артър трябва да бъде пожертван. Набур също е от тях. В нашето кралство има поддръжници на Мордред Дерфел и те се питат защо трябва да се сражават, за да пазят живота на Артър. Заобиколих един пиян войник, дошъл от залата за угощение, който повръщаше и пъшкаше. Той вдигна очи към мен, после пак избълва. Кой друг би могъл да управлява Домнония? Попитах аз Бедуин, когато бяхме вече далеч от ушите на пияние. Това е добър въпрос, Дерфел. Кой е наистина? Горфидит, разбира се, или синът му Кунеглас. Някои хора си мислят за Гаринт, но той самият не иска да управлява. Набур дори предложи аз да поема. Всичко в ръцете си. Той не каза нищо определено, разбира се, само намеци. Бедуин се изкиска иронично. Но какво бих могъл да направя аз срещу нашите врагове? Ние имаме нужда от Артър. Никой друг нямаше да издържи толкова дълго срещу такъв обръч от врагове. Но народът не ще да разбере това, Дерфел. Хората го обвиняват за настъпилия хаос. Но всъщност, ако някой друг беше на негово място, хаосът щеше да бъде по-голям. Ние сме кралство, без истински крал и всеки мошеник протяга ръка към трона на Мордред. Аз спрях до бронзовия бюст, който толкова приличаше на Горфидит. Ако Артър просто се беше оженил за Синуин, започнах аз, но Бедуин ме прекъсна. Ако Дерфел, ако... Ако бащата на Мордред беше жив, или ако Артър вместо ръката на Горфидит бе отнел живота му, всичко щеше да бъде различно. Цялата история е низ от неосъществени възможности. И ти може би си прав. Може би, ако Артър се беше оженил за Синуин, сега щеше да има мир и може би главата на Ел щеше да стои забучена на някое копие в Каер Кадарн. Но до кога, мислиш, Горфидит щеше да издържи да гледа възхода на Артър? Освен това, спомни си защо Горфидит се съгласи да даде дъщеря си на Артър. За да има мир, предположих аз. Боже мой, не! Горфидит разреши на Синуин да се сгоди за Артър само, защото вярваше, че нейният син, внукът на Горфидит, ще управлява Домнония вместо Мордред. Тогава си мислех, че това е очевидно за всеки. Не и за мен, казах аз, защото в Каер Сус, когато Артър се влюби до полуда, аз бях един прост воин от охраната, а не офицер, който би разсъждавал над мотивите на кралете и принцовете. Ние имаме нужда от Артър, каза Бедуин и ме погледна в очите. И ако Артър има нужда от Гуинивир, така да бъде, сви той рамене и отново тръгна напред. Аз бих предпочел Синуин да беше негова съпруга, но изборът не беше мой, нито брачното легло. А сега горкото същество ще се омъжи за Гундлюс. Гундлюс, извиках аз и пияният войник се стресна и за малко да стъпи в повръщаното пред себе си. Синуин ще се омъжва за Гундлюс, попитах аз Бедуин. Годежът им е след 2 седмици, каза Бедуин спокойно, на Лухназа. Ще се оженят в края на есента, след войната. Бедуин замълча, защото знаеше, че последните 2 думи разкриваха увереността на враговете, че те ще спечелят войната,
а брачната церемония щеше да бъде част от тържествата по случай победата. Горфидит се е заклел да поднесе главата на Артър като сватбен подарък, добави тъжно Бедуин. Но Гундлиус вече е женен. Запротестирах аз, дори без да знам защо бях толкова възмутен. Дали защото си спомних крехката красота на Синуин? Аз още носех нейната златна брошка под своя нагръдник, но си казах, че възмущението ми не беше заради нея, а просто защото мразех Гундлиус. Това, че беше женен за Ледуис, не го спря да се ожени за Норуена, каза презрително Бедуин. Той ще отстрани Ледуис, ще обиколи три пъти някой свещен камък. След това ще целуне някоя магическа отровна гъба или каквото там вие езичниците правите, за да се разведете. Впрочем, той вече не е християнин. Езически развод, след това ще се ожени за Синуин, ще я дари с наследник и след това ще побърза да се върне в леглото на Ледуис. Такива са, изглежда, нравите днес. Бедуин замълча и нададе ухо към смеха, който идваше от залата за угощение. Макар че, продължи епископът, през следващите години ще си спомняме за тези дни, като за края на добрите времена. Имаше нещо в гласа му, което съвсем помрачи настроението ми. Обречени ли сме? Попита глас. Ако Ел спазва примирието, може да изкараме още една година. Но само ако разгромим Горфидит. А ако не успеем, тогава трябва да се молим Мерлин да ни е донесъл нов живот. Той свира мене, явно не теше големи надежди в това. Епископ Бедуин не беше добър християнин, но беше много добър човек. Сега Сенса ми разправят, че добротата на Бедуин няма да спаси душата му от адски огън. А в онова лято, когато току-що се бях върнал от Бенуик, душите на всички ни изглеждаха обречени. Жътвата едва започваше, но след като свършеше, Горфидит щеше да ни нападне. Част четвърта. Островът на мъртвите. И Грейм поиска да види брошката на Синуин. Отнесе я до прозореца да разгледа златните спирали. Познах по очите й, че иска да я вземе. Вие имате много други, които са далеч по-хубави, казах аз нежно. Но нито една от тях не е свързана с такава история, каза тя и постави брошката до гърдите си. Но това е моята история, скъпа кралице. Подразних я аз, не вашата. Тя се усмихна. И какво беше написал ти? Че ако аз съм толкова добра, колкото си мислиш, бих ти оставила брошката. Така ли съм писал? Защото знаеше, че това ще ме накара да ти я върна. Ти си един стар хитрец, брат Дерфел. И Грей ни подаде брошката, но преди да я взема, тя сви пръстите си върху нея. Ще бъде ли моя някой ден? На никой друг, скъпа лейди. Обещавам. Тя все още я държеше в ръката си. И няма да позволиш на епископ Сенсъм да я вземе, нали? Никога, казах аз пламенно.